Понякога хората гледат подкастите на скорост 2, тук може да я гледат на 0,5. И субтитрите да имат топченца отгоре като на караок. <laughs> да, да, и да се изписва. Да си сложат пръщето, за да следат. Виждате, резултатите от изборите не зарадваха дори победителите. Съответно, ако трябва да се депресираме за пореден път след новини, ковиди, войни, тогава по-добре е да търсим смешката или да гледаме Сторите за дърводелство в ТикТок. В България не, не консумираш подкасти. Нищо не консумира в България. Леди. Дори за една чаша вода излизам от страната. <същ> за да остана за другите. Бедна страна, смач. Тези неща, които говориш, те са безумно смешни, защото ти си сериозен. Но в същото време ти може дори никога да не се усмихнеш. Мисля, че е неприлично човек да се смее. Можеш ли да си наистина, ма наистина сериозен? Това е големия проблем, че дори да съм. Много често си мислят, че не съм. Вече е прекалено късно да се опитам. На обичам когато гледам филм да е тъжен. Аз знам, че има достатъчно тъга болка и страдания в света и не, нямам нужда да виждам още от нея. Нас не изненадва зимата, демокрацията. Изненадва ни, че, че, имаме 100 лайка във Facebook, а пък никой не ни ще е за депутат. То по-добре е монарх да го спуснат и да дойде. По-честно ще е, отколкото умението ни да избираме президенти. Сегашният патриотизъм е хора, които лежат и използват старите истории, татуират си бот филески. Това не е патриотизъм. Патриотизъм е да продължи да създаваш нови истории, нов облик и да реагираш на, на това, което се случва вътре и около. България. Това е патриотизъм. На коя страна искаш да приличам? <рива> <рива> Абсолютен бог. Аз съм такъв огромен фен на недовините още от, от както са създадени те от около 10 години. Много ни липсва сатирици в момента в страната. Липсва ни хумористичен прочит на събитията. Липсва ни тази ирония, с която можем да погледнем дори тежки неща. Самил Петканов, моят гост днес е Бог в в тези направления и съм изключително щастлив, че имах шанса в 2 часа да си поговоря с него и както виждате и доста да се посмея. Ангел, Дани, Митко, Емо, Евгени, Ники, Цани, Божо, Кремена, Борката, Александра, както виждате хората, които подкрепят канала в Patreon, расте. Наистина най-големите ми благодетели стават все повече. Бъдете един от тях, за да може да продължа да се развивам и все пак да ви напомня, че пък ако много искате да дадете така нещо от горе, може да го направите също в Revolut, PayPal и YouTube бутона Thanks, като го натиснете. А може също и да отбележите и Join, за да станете член на канала в YouTube и да гледате новите видеа първи. Напомням само, че това е начинът аз, не само да вдигам качеството, това е начинът аз да остана абсолютно независим и да прогресирам независимо от обстоятелствата около мен. Ако искате това да се случва, ударете рамо благодаря. Господин Петканов, добре дошли в канала Чеф. Здравейте, добре е заварил. Много ще ми е сложно да остана дълго време сериозен във ваше присъствие, но въпреки това ще опитам. Поне първият ми въпрос да бъде поне малко така по-сериозен. Как се прави политическа сатира без омраза? Като първо не се прави политическа сатира. Тя трябва да е просто един коментар, на което се случва и в България е изключително лесно. В България почти нищо не е нормално в политическата среда, така че един обикновен коментар на сериозно, рано или късно, изгражда извода си до политическа сатира. Мислиш ли, че наистина е толкова лесно? Така Абсолютно. Го се едно изключително... аз, не, аз не съм виждал и от сериозните анализи, които да се четат в Примерно сега сме след изборни обстановки а, и, и сериозното отношение към политиката изглежда като сатира. Така че няма как да е дори да. да а, а пак ако си вече и фен на някоя партия и, и си в, в а, някаква секта, такава, която подкрепя, то пак изглежда смешно. Аз мисля, че нашата политика. Затова и няма много сатира за нея официална, защото тя сама по себе си е сатира и всичко, което е съпровожда е сатира. Едно време имаше предавания по телевизията, имаше различни издания, различни е, хуморески по, по тази тема. Сега няма нужда. Няма, няма в телевизията нито едно, нито едно сатирично предаване, точно, защото политиката не може да бъде надмината. И всичко е сатира, вече? И всичко е сатира. И все пак, обаче, има нива на сатиричност и безспорно ти си един от. Добрите примери в това отношение, как всичко може да ескалира до тотални крайности в, в посока на сатирата. Въпросът е, ти как успяваш да а, създадеш нещо подобно като продукт, било то книга или сайт или рубрика в радиото, конкретно Дарик, без да изпитваш лоши чувства, истински лоши чувства, неприязан омраза към тези хора, които коментираш. Те са предимно, често, политици. Допускам, че, че единия вариант е да, да приемеш смешната страна на нещата, другия вариант е да, да се вглъбиш, да зациклиш и да се настроиш и насъскаш. Много често го виждаме В, във всички аспекти, както сме много разделено общество, много често го има едните и другите на края на деня, са като лески и сека насъскани срещу, едни срещу други, а, до някъде пропускат логиката на другия, намират му косурите много лесно, но не вглеждат малко много в себе си и съответно нещата се изражат. Настройват се един друг, когато подходиш към някой човек, когато не харесваш или не си съгласен с него а, по такъв агресивен начин, той автоматично взема защитната страна, насъсква се обратно и става магиосен кръг. Смятам, че с малко повече хумор, както и в футбола, ако, ако намериш фен на друг отбор, и, и се шегувате заимно за отборите си, някакси по-поносимо и може да пиете бира, вместо да си щупите по един стол в главата. Имаш ли някаква разбивка на своята аудитория, да имаш представа тя от какво се вълнува или пък много ми е любопитно какви политически пристрастия има? Все си мислят, че хората, които харесват една партия, ще те харесват повече, отколкото пък други хора, които си живеят в другия балон с другата партия. А ти се базикаш еднакво с всички. Преди доста години се вълнувах повече от този въпрос и тогава открих 2013 година по време на протестите на Орешарски и напиша някаква не-новина за Орешарски. И тогава хората, които протестираха срещу Орешарски, се радват. Напиша новина, свързана с Бойко Борисов. Веднага бивам обвинен в коментарите, че съм пристанал на ПСК и Орешарски. И, и, и свикнах с това, че на когото и да се присмея, винаги не е не, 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 извода хей, може би има повод да е смешно или може би това не ми е добър вкус на мене за личните а, ми усещания. Не, по-скоро ако някой пише смешка по нечи адрес, той е неминуемо в нечи лагер. И единственото, което се опитваме е да бъда обективен пред себе си. Няма как един човек с едно мнение, с едно гледище, с един ъгъл да бъде обективен напълно. И и съм го приел това. Все още, за съжаление, не мога да, да, да си позволя да имам голям екип с хора, така че единственото, което е хора, които пращат напиши не новина в секцията. Без да получат пари, може би без да получат слава и понякога без да получат и публикуване, защото текстовете не са добри, но много често хора пращат свои материали и така поне се разчува малко извън моя мироглед. Имаш ли някакво проучване, което да си направил? Имал ли си интерес да разбереш как вървят сатиричните жанрове на Запад или на Изток? И дали обществените личности и политиците там имат малко повече хумор от нашите? В. Англоязичният свят, който лесно разбирам без превод, има такива издания от край време. В сатирични издания има в Англия още от преди няколко стотин години, но там медиите се саморегулират още от преди няколко 100 години и е много различен свят и традиции спрямо нашите. Тук сме с сравнително кратък медиен живот на чисто български издания, които въобще в залеза на, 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 руското, на турското робство започват да излизат, но винаги изданията в България са свързани с нечия цел дали тя е общо национална и от историческа гледна точка е правилна за нас. Целта на изданието е да, да засили национални чувства или да засили някоя партия или някакво влияние, а, но ние не сме имали независими, трайно независими и, и безпристрастни, поне опитващи се да бъдат безпристрастни медии и съответно не сме имали такъв тип издания а, много добри, но, но в Америка, в, включително и в Русия през годините имало разбира се не с добър край Uh, в, в Германия има в момента, в, в Великобритания има, има добра сатира и е разнопосочна и, и всеки, разбира се, хората четат или това, което им харесва, за да, за да допълва тях, техните гледни точки, или има едни хора, които четат неща, които не харесват, примерно uh, прозападни са, но слушат вългин, за да се ядосат на това, което казва и да имат нещо, което не харесват. Или да получат ерекция. Може би и това е много странна ерекция, но да не успяхте да сте сериозен, обещахте ми, заклехте се, че ще дойде в сериозен ефир. Просто като ти погледна физиономията и идват глупостите в съзнанието ми, разбираш ли, ще се постарая отново да запазя. Аз съм кафявата си. нота на визията. Да, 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 да кажем. Дай да дефинираме, просто за зрителите, които не знаят, какво точно е сатирата, какво представлява тя, това хумор ли е, атака ли е, нападка ли е, да речем, че е някаква форма на критика. Не казвам критика градивна или деградивна, защото сатирата може да се използва и като инструмент за девалвиране на доверието в институция или личност. Не, не подценявам това и се опитвам да дори макар да изглежда като пародия на журналистика не новините, да, да, да спазвам кодекса на, на, на етика на, на журналистиката в България, а, да не засилвам трагедии, да не, да не се присмивам на хора, които не могат да се защитят. Бодишейминг, също едва ли правиш? Ами, Понякога може да се случи да има боди ако, шейминг, ако, ако тайминга и, и обекта има, има причина да, да бъде. Но просто един човек, който а, не съм съгласен с неговата политика и се окаже дебел, това не ми е смешката на мен. Има много повече смешка с, с кадри, които виждаш един човек не ти е симпатичен по някой външен белек, мързеливо е. По-лесно е да, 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 да се присмееш на типа влияние, което той оказва върху различни институции. Така, така го разбирам аз. Да, и да погледнеш отвъд това, той как изглежда абсолютно. Каква ни е традицията в сатиричния жанр? Понеже спомена, че може би не толкова много вестници, колкото ни се иска, не са били независими в нашата кратка история, за да правят независима сатира, дай да дадем няколко примера за сатирични вестници и да ги различим. По-скоро бих дал за личности, сатирични личности. Сатиричната политика, може би върха на България за сатира към политиката. Е Райко Алексеев. Абсолютно. А, и вестник а, турец. И вестник турец. А за. Той има и страхотна книга, не мога да, да се сетя точно за главето, но е хумористична българска история, която, може би, ако бъде издадена днес, ще се скандализират първо патриотите, които казват поругава се историята, второ ще, ще бъдат скандализирани и хората за равенство на половете, защото има много сексизъм в нея. Дали такова е времето, не, не е свързано с насилие, но отношението към жената е доста по пренебрежително колкото днес. А, също времено социалната ни сатира, а, обществената сатира, върховете там е за, за мен е за двама, Алеко Константинов и Чудомир. Те са това, което на български език е добро. Не мога да ги сравнявам с сатирата, която, която, харесвам в, от чужди автори, защото са творили в различни времена, в различна ситуация. Други общества. Имали са, имали по-малко достъп, защото на мене хумора ми е бил един преди да се запозная с Саут Парк и, и мирогледа ми става друг, когато видиш когато преди това се смяла на купено НЛО и на, и на, каналето и по едно време видиш някакви альтернативи тогава почва да ти расте гледището. Гледището искам да кажа. Не да не помислите друго. А, Алеко Константино за мен е един от най... Ще използвам тази дума, за да го преведа на младежки език, език големите газари. Ходих му и в музея в Свищов, в родната къща. Не знам дали си бил. Не. Не. Много е впечатляващо място. Препоръчвам ти да отидеш. Не случайно и повдигам темата, защото в момента дори си спомних. Ам... Има ли как... Wi-Fi? <съща> Ще намерят. <съща> да, патриотичен Wi-Fi, да. байганевски, който ти дърпа пари без да разбереш. В същото време има и а, в една туба сложен сърцето на Алеко в а, формалин. Това е първия YouTube. А, да, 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 но, но това е абсолютно истинско нещо, истинска история. Влизаш нали? mm -hmm. там и му виждаш сърцето, буквално. Таже има, ам, доколкото си спомням, мисля, че дупка от самия курошум. Тук да, да не бъркам нещо, но много има. Това е супер. Аз бих искал да бъдат изложени моите органи навсякъде. Тези, които не стават да се подарят. Нали? Сериозна тема. Смятам, че, Сериозна, да. че даряването на органи при изли... излишна нужда вече поради лоши обстоятелства е хубаво нещо. Допускам, че някои органи от мен няма да стават за втора употреба, така че бих, бих искал да бъдат сложени в туба на най-видните места. Ако има записано да, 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 да се използва след. Как ти звучи около э, останките от паметника на съветската армия? Това достатъчно. Аз смятам, място, че не е около, а върху. върху съществуващия педестал да се вдигне още 50 метра, за да, за да е по-видимо и да има някакво дропче или, или бъблече. Или... Нещо мъничко да е. Е, няма да казваме това. Да, да. <laughs> досетихме си. Да, стига с търчали шмайзери. <laughs> Ох. А, какво искате да допитам? Да, за, за сатиричните издания в България към днешна дата. В момента, например, вие сте се сещам само за Стършел. Той влиза ли в тази. Да, защото не знаеш къде пише още. Това се прас прес. Праспрес. Праспрес. Трибуната на невъзпитаните карикатуристи, там са Комърницки, Чевдар Николов, Чевдар и Ала С тях може да, да, да се видиш. Те са, те са класическите карикатуристи от едно време. Този жар може би не знам, премина в меметата в интернет, които вече всеки може да произвежда. Трудно се намират и печатни издания, които да търсят още такива. Може би след време ще имаме хора с уконка анимацията да създават съдържание собствено, но, но вероятно към момента мединия пазар няма да го купи. И, и, и там се поместват все още такива текстове, които са с сатиричен, с пародиен елемент, с критика към процесите в обществото и политиката. Нарицателно е праз прес за, за това нещо, както и, и, и по-стария вестник Стършел, но, но като цяло влиянието им и, и смея да кажа, макар и да участвам в едното качеството, не е това, което, което ще трогне широката публика към нов начин на мислене и търсене на смешката, вместо истериите, които като цяло свикнахме да бъдем. Кога точно време беше по-хубав праз преса Тогава не съм бил роден и за сигурно съм бил по-хубав. То, на, на тези две неща ли можем да разчитаме наистина на книжния пазар, Праз преси стърши от. Това за нещо. книжен пазар, за пазар изобщо, да. За, за вече смешки и е, сатира в интернет, не новините, хора, които в профилите си обикновено подхождат по този начин към е, тези теми. Според мен е полезно да се заобиколи човек с такива източници, е, за да не се сдухва от непрестаните новини. Виждате, избо... резултатите от изборите не зарадваха дори победителите. Съответно, ако, ако трябва да се депресираме за пореден път след новини, ковиди, войни, всякакви, всякакви, неща, които ни смущават и, и аха да се случи нещо хубаво и не се случва и накрая, единственото радостно е, че имаме Шотландия на европейското първенство, тогава по-добре е да търсим смешката или да гледаме сторите за дърводелство в ТикТок. Кажи ми три причини, поради които това е страхотна новина, че Шотландия е в европейското първенство. Имат кестерме на знамето. Окей. Okay. Химна, между другото, супер сериозно имат най добрия текст на Хим някога, защото те казват в, в, една от, в една от куплетите, ние отново може да бъдем онзи народ, те възпяват за подвига си да пропъдят английския крал преди време. И се казват, тези дни са отминали, но ние може отново да станем този народ, който да, да вземе нещата в свои ръце. Тоест, ние, окей, okay, едно време сме показали, сега достатъчно, няма да се занимаваме, но. Бай, Англия, внимавай. Много са яки и другото е естествено, че британските фенове на. на, на... като изключим английските, разбира се, те са. Британските и ирландските фенове на, на големи първенства са най-хубавото нещо на тези първенства. Другите са озъбени, пияни, но, но по-леко лек, криви, докато тези са весели гайди, дигат си полите, виждат се отдолу Га, мандолините и така. Ти се идентифицираш. Това, това, това което трябва да е в футбола, да е радост, Не. са те. Ти се си, ти си идентифицираш с шотландската публика. Така към да към това, този шампионат няма ги ирландците, които двете ирландии са ми фаворити, в, като из, изключим България и Македония, нали, нашите си страни. Да, да. Трещен съм от динамиката на нашия разговор, сами ми е толкова сложно понякога Понякога да... хората гледат подкастите на Скорост 2, тук може да я гледат на 0,5. Да, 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 защото много се стара хем да съм сериозен, хем да е по-забавничко, ма ти направо си като и подтитрите. Да бе брат. Да има топченца отгоре, като на караоке, субтитрите <същи> Да, да, и да се изписва. <същи> да се изписва. <същи> и хората да повтарят целият Да, да си сложат пръстите, за да следат Да, поче малко биографично. Как ти се стече живота? От къде си? Кога се роди? Може от големия взрив да започнеш като. От миланост съм. Да. София. Така. Роден съм 90-та година. Няма да казвам датата, защото не обичам си ден и да ми честитят. Живял съм в младост. По едно време започнах да живея другаде. Също няма да казвам, за да не ме спират по улиците и да ми казват здравей. А, също така а, учих в, в квартално училище, после учих в математическата гимназия. После учих няколко различни специалности в Софийския университет и не ги завърших, защото ме мързи. и Очевидно биполярно и не мога да се концентрирам върху едно нещо. И после правих неновини, правил съм реклама, писал съм сценарии за телевизионни предавания, писал съм по-сериозна публицистика, когато ме оставиш сам без различни хора. Около мен, може да бъда сериозен за две страници време. И. И не знам какво предстои, но може би ще предстоят различни мои жанрови превъплъщения. Аз все пак съм последовател на господин Делян Пеевски. Искам да съм на колкото се може различни поприща и позиции едновременно. Да, да мислиш прогресивно. Да. Правя ми впечатление обаче, че тези неща, които говориш, те са безумно смешни. Те са безумно смешни, защото ти си сериозен, но в същото време ти смееш ли си истински искрено? Имам чувство, че ти може дори никога да не се усмихнеш. Мисля, че е неприлично човек да се смее. <същи> Отвратително е. <същи> Просто не мога да си те визуализирам така искрено да избухнеш. Или? Приличам на мистер Бърнс от Симпсънс, когато се смее и го избягвам. Аз съм. Личи си, че съм много суетен човек. Този дъртия, дето беше Дърти един замък. С, с старческите петна и дето има добър мани. И, Което, и, и, Имаш малко, имаш малко. Да. Въпреки, че не, по-скоро ако Бърнс и... е, и... Той е изсъхнала версия на мен. Не, ако просто той имаше дете с Холмър Симпсън, това ще е си ти. Уау, да. А, а между другото и като отношение към живота, това ще ях да съм аз. <сък> просто на дивана. Аз понякога съм мистер Бърнс, понякога съм такъв крайен хуманист като Холмър. Те си... <съкъл> Доктор Джекил и господин Хайтер, твоята работа общо. И още 37 пола самоличности вътре. Винаги ли си бил такъв? Мисля, че да. Разбира се, има някаква еволюция и, и, и тестване на социални норми, докъде мога да си позволя да съм несериозен, което като си малък и ученик е трудно. И, и винаги съм имал и приятели, т.е. не съм бил странния човек, който не, не го избягват, но. Но винаги съм бил такъв и си спомням един съученик в гимназията и ми каза, добре, ти смяташ, че винаги мога да сме такива някакви лигловци, да правим някакви готини странни неща, като сигурно няма да се превърна в истинска професия, той си има при истинска професия. Аз му казах тогава да. И ето, аз нямам истинска професия. <сък> Но той си я е намери. Но той си я е намери, да. Аз, не, аз винаги пусни, пусни идиота, и ако той истински ще стане истинска професия, ще си я намери и ще избяга от теб. Добре, това твоето учи ли се? Не мисля. Но то не, не, не е и цел. Не, не, така се е случило. Не е нещо. Не, не, ако, ако иска да каже, искам да стана като теб, ще му кажа, нямам идея как. То е нещо, което отвътре ти идва, от някъде чувстваш, че не съответстваш в света и си търсиш някакво място и си го правиш малко по-приятно, докато си го търсиш това място, за да не и За да не ти е самотно, за да не ти е отчаяно. И, и според мен, ако подхождаш така, винаги си намираш някакво място. Не, не, не се чувствам някакъв аутсайдер или... Или обскурен елемент, имам си някакво странно си място. Моля си. Обскурен елемент, че ме побъркаш, направо експлодирам вече. Добре, да кажем, примерно, в стендъпа там има някакви конкретни правила, които е добре от време на време да спазваш. Ти нямаш ли някакви правила в поведението Правил съм стендъп. Сериозно. Да, и, и, не и понеже бил? не мога да, да заради стендъп се ожених, защото там се запознах с жена си няколко 4 или пет пъти, около по 15 минути издържам, не е много, но приемливо, защото не мога да помня. И ако, ако, съм си написал някакви смешки две страници, мога да запомня около една трета от тях. И като изляза пред публика и искам да съм много бърз в говора си, съответно свършвам бързо. Така че за това не, не ми харесва да съм пред публика, но обикновено се опитвам да, да, да излизам от зоната си на комфорт веднъж на 12 години. Аз съм като цикадите, които излизат от земята, за да се разпудят и да умрат. И, и така излизам от зоните си на комфорт. Тогава излязох и не ми хареса. Може би беше до някъде смешно. Тук, а... Чакай сега. Тук си абсолютно искрен с това, което казваш, че си по принцип интроверт и не ти беше хубаво, когато да, излизаш на сцена. Да. да. А... Даже нямам и толкова, как се казва, сценична треска. Просто не ми, не ми, неловко ми е, не, не, странно ми е. Не бих казал, че ми е много трудно и според мен, ако положа усилия, бих се справил, но не ми харесва. И като цяло съм си казал, и като нещо не ми харесва, не искам да го правя много. Това е извън. Не, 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 не значи, че няма да направя нещо, някой път да ме убиеш съчмата, но като цяло страня. Изумително е, защото за първи път виждам човек, който да казва, че не му харесва на сцена, а в същото време дори не е притеснен. Малко има го има, Винаги притеснението е преди това, и то не е толкова, че съм на сцена, а че трябва да правя нещо, което знам, че не ми е комфортно. Докато го правя, вече започва облегчението, след това човек може да се срине като чувал с картоф и няма значение. Но, но нямам удоволствието, освен, че е минало. Дори да съм се представил добре, водил съм някакви лекции, някакви такива сценични представения, не, не, е, твой... не е моето. Добре, но в същото време, обаче, с камерите, микрофоните нямаш никакъв проблем. Интересен... Интересно е, че в началото имах. И когато се появих в радиореакция в факултета по журналистика на Софийския университет и бях изключително, изключително недобре говорещ пред микрофон, ума пре, изпреварва говора, нищо не ми се разбира, чувствам се като направя и два лапсуса, се чувствам а, страшно нелепо. И тогава се измислих за две предавания глас, с който да говоря абсолютно сериозни неща. Но тогава, понеже в неновините още не, не бях излязъл като аз да съм аз, а аз там се пише желю, Малък псевдоним. Здравейте, аз съм Жели от нея, И така говорих с хората, за да бъде гладко и ясно. Нямам идея защо. Всичко е чудесно в живота ми. Това ти беше гласа за лекции. Това беше гласа ми, като съм. Там нямаше още камери за стрим, но с колегите в университета им казах така ще ми и те казаха супер, защото той смешно звучи. Но така можех да имам гладка мисъл пред микрофон. По-късно с времето, мисля, че се изпедепцах и не е чак такъв проблем. Напомняш ми супер много на един човек. Въпрос е дали ще се сетиш, ако леко ти намекна кое. Също прави страхотна сатира, също е популярен като теб. Дори визуално имате някои сходства. По цвят на очи, по уредяла коса, по симпатичност, въпреки всичко и на пук. Упи Голдбърг. Точно. Небе. Абсолютно същите симптоматики имаш като китодар. Едно към едно, понеже съм си. Познаваме го го... се с него, да. Да, да. Той не пие. А не пие. Да. Да. И е силно вярващ. А ти да, си атеист. Да, това ти е другата разлика, която сме установили с него. Но мисля, че като цяло, да, има някакви сходства, плюс, че той е много артистичен. Той умее да запомни един текст, да го развие в една история, докато аз не мога да говоря за едно нещо повече от 3 секунди, като златна рибка. Здравейте, добър ден. Защо Изключваш съм тук? И си до да, там. Да. Но пък имате същото усещане за некомфорт, когато сте на сцена. И в същото време, пък нямате проблеми с камера и микрофони. Не знам, не съм сигурен дали, дали това не е въпрос на, на. Абе, мога да. Той пък е бил на сцена, т.е. би трябвало да го е тества повече от мен. Не, не съм сигурен. А... А мене ме бъква, дори сега от лампи и такива неща, се чувствам дезориентиран като, като нощната природа. Ще ги спрем, на тъмно не, ще караме. Просто лъщи, лъщи блести на, хората, които гледат. Дано да са си отворили друг тап и да цъкат нещо, докато слушаш, защото няма какво толкова повече да видят, ако, не, ако изгледа и две минути. ако, ако някой от нас се съблече, ще го кажем, за да цъкнат другия тап. Това има е лойка, човек. Не, абсолютно зверски прав си. Защо въобще е нужно да има видео подкасти? Е, не, да се покаже нещо, въпрос е да видиш как изглеждат хората, които говорят от време на време, но със сигурност запълнете си времето и с нещо полезно. О. Oh. Нали, поснете си го, слушайте, работете, надграждайте се, поснете си някакъв учебник, нещо такова. Не, не, безумно е да слушате един разговор и да се излезете така пред екрана. Абе, зависи. Зависи от нивото на комуникация и и на, на разговор. Уменията на зрителя също така. Нека да има напрежение в тях. Не? Защо трябва да са се излегнали голи по, по чорапи по диваните си, а ние тук да се потим. Какви подкасти консумиращи? Е, един от малкото, които мога да изслушам без да се усети, че съм се отплеснал в нещо друго. Това не е моя. Не, а, не е на български е стар Talk на Нил Деграс Тайсън. Там се обсъждат такива нърди неща за, за наука, много сладкодумно и, и смешно едновременно. Нещо много по-високо като ниво на ти си знаеш, понеже в ти си знаеш си виждал нивото на гостите. <рес> Препратка правя, това е всъщност шоуто подарик на Самуил Петканов и още двама-трима юнаци, когато и аз съм гостувал вече. С uh, Румени Беше... Драго и, и, и Панички Боб Дрънкът и да. с, разказваме си забавни интересни истории и факти от живота ни и от световния живот. Но, но там е наистина свързано с науката, е обяснение и някакви неща, които ти пръскат ума като квазари и, и, и черни дубки и бели дубки и се оказа, че има всякакви неща и там ми е интересно да го слушам, но като цяло трудно мога да, да, да се концентрирам върху подкасти и затова ги избягвам. И затова ги слушаш на две. И затова просто участвам в тях, избягвам ги, слушам ги на, на две, за да разбера за какво става. И така. Като... Писател съм, не съм читател, по-скоро съм бъбривец, а не слушател. Сигурно е така. Може би трябва да направят и подкасти, които просто да излизат в а, а, написан формат. Да, най-добре е. Да може да си отвориш и да си го прочетеш. Да, за да не те занимава. Много. <laughs> Абсолютно няма нужда. А може да е подкаст, който е книга, но няма букви. А е като тези... Едно време имаше сега, не знам, каталози с козметика, които помирисваш страниците. И да ти мирише на сюжета. Или е, Има, престрелка. Или, или да ти мирише на госта. Или да ти, ти мирише на госта. Ю. Да, мирише ти яро, с формат. Потъркваш. даваш ми 15 салфетки, потърквам си подмислите ги пращаш на хората. И така те помирисват подкаста. Да, да използваме другите сетива, които не са ни... Очите и ушите са ни пренатоварени от информация. Но са не толкова. В България не, не консумираш подкасти? Нищо не консумирам в България. <laughs> Аз, дори Млечиш за една глупти, чаша не. вода излизам от страната. <laughs> за да остана за другите. Бедна страна сме. Този епизод се излъчва със съдействието на поздравителните картички iGrid. С тях вашите подаръци минават на абсолютно друго ниво. iGrid буквално оживяват в ръцете ви. Получателят тегли апликацията от Google Play или App Store, сканира корицата през нея и басловия няма как да не се изненада приятно. Има и опция за персонален видеопоздрав, който ти предварително записваш, а получателят го вижда в картичката с QR код. Можете да намерите картичките в големите вериги книжарници и цветарски магазини в София, Пловдив и Варна. Цената е перфектна и дори ниска за ефекта, който ще бъде произведен. Благодаря на iGrid за подкрепата към канала Чеф. Добре, да е да поговорим за това, че в крайна сметка ти си писател. Силно казано, но съм е, написал 4 книги. Теми, някои хора при една книга стават писатели и го знаеш. Не съм регистриран, не знам дали има такъв регистр изобщо. Но... А ти нелегално ли ги нелегален ги издаваш? Нелегален съм писател. Не, издава ги издателството, аз нищо, да само пиша. А, помислих, аз... че просто имаш бутка на графа и който като, иска... Като, като едно време на Словейков <си> с, с тези нелегалните пиратските игри, дето после някакви хора си търсиха как да си оправят хард Ти знаеш ли, че това не съм го хванал, защото първо съм 4 години по-малко, теб, второ съм отварна. Какво е имало на Пощат Словеков? на, на преди сега ремонта имаше книги, а паралелно с книгите имаше едни кашони от банани, наредени с адски много дискове за игри. Оттам имам Worms Armageddon. Оттам го имам, като имах щастието да няма вирус на него, но много често се случваше да си инсталираш нещо и да ти зачезне някоя история или да ти крашне компютъра. Не, че тогава компютрите не крашваха наляво и надясно за какво ли не и се преинсталираше Windows през два месеца. Играл Но... си, играл си Sega, Терминатор, тези е, телевизионните игри. Да. Имаше ги. Имаше едно, едно много яко с пистолет и с калбойците и паските, което е много яка технология и не може да работи на плазмен телевизор. В момента е на LCD телевизор. Може да работи само на тези с кинескопите, защото имат специфичен, специфична технология, от която се възползва. Абсолютно си прав, защото ето, примерно, джойстиците на PlayStation нямат тази опция. Няма, света върви към регрес, няма нова технология, която да ни впечатли. При Нищо ви... не се случва. Едно време беше всичко хубаво и невероятно. Коя ти беше любимата игра телевизионна? А... Телевизионна нямах много любима, не, така и не, не, не харесвах тези аркадните, не, не се влюбих в някаква особена. не, че не съм загубил, играех вирчова сокър, мисля, че беше една, дето винаги с... имаше един българин, дето от една позиция винаги вкарва и ти по-ново време, като, като просто отиваш до там и вкарваш, э, нали? защо да не го правиш като ще победиш, и също време, по-ново време, аз за какво го правя, като няма нищо интересно, но, но по-късно, като дойде компютъра, имах любима стратегия, Първата, която ми помага, попадна от диск на PC Man имаше демо. О, oh, помня го това. И, mm. и Stronghold се казваше, си строиш замъци, и събираш ябълки и дървета и си създаваш армия и ходиш да вземаш, вземаш на другия замъци. И ме пръскаш тази игра. А ли, че имаше една, поне язовяха българска игра цар. Имаше цар. Аз даже познавам хора, които са я правили. А, после имаше Найца Фонор. Не мога да я намеря цар, бе човек. Не ми тръгва но... сега на мака. Но според мен, мисля, че тук може да използваме трибуната за нещо полезно. Дайте цара. И как да тръгне на, на мака, според, според, мен е по-реалистично да стане монархия, отколкото да намерим Но, но цар другия игра. вариант е, че ти за около 200 лева може да си вземеш някаква стара машина и да я пуснеш на нея. И ти си прав. А дали царя е играл цар? Не, той вече играе реститут. Другата игра. <сък> Не беше толкова смешно, моля не, да го не, изрежеш. Не, не, да Изрежи го. Ама не. Излагаш Излагаш Хората ще те помислят за. За, за платена публика. Все едно тук има табелка. Ама не, виж. Истината е, че. За да разбереш абсолютно всички ама смешки. Ама твой, моля. Ти слъзна. Да, да. Когато да. се смее, искам да Защото така. съм си изул по Виж, виж, виж. Просто трябва да имаш известни натрупвания, за да ти разбират хората хумора. Иначе просто приличаш на някоя абсолютно крайна логорея, която не може дори да оцели два звука правилно, които излизат да, от, да, от устата му. Да. Благодаря. Това е комплимент. <laughs> не звуча напълно като комплимент, но е... Не, ние, ние кога не сме се разбирали с хора от Варна, тук в София. <laughs> Ох, дай да те върна към четиртети книги. Защо ме връщаш? Аз там ги написах и все пак. <сък> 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 Има ли някаква логична <сък> последователност в тях? Тоест, нека да кажем, коя е първата, коя е втората, коя е третата, новата ти, коя е тя? Добре, как се казва. Ще, ще и свързани ли са? Това като а, война и мир ли е в тонове? В първата книга, която написах, тя беше сборник с разкази, имаше само елементите, бяха хаотични разкази на хаотични теми. Но имаше някой, където започнах да използвам приказни герои, да ги поставям или в сегашно време, или в нестандартни ситуации, а, да, да обяснявам разни, да си измислям свои митове и легенди, които примерно не са ми харесали съществуващите или ги не, не намирам. Произхода на баба Марта и Малък, Сечко и голям, Сечко, ги в едното ги превърнах в братя и сестра. А, в а, по-късната книга вече съвременна българска митология, първата си ги поставих в една класическа среда съвременна българска, в крайен квартал, в кръчма, в пивница, с своите проблеми, някой герой, някой герой съществуващи, някои типове като Караконджо. Нямаме конкретен известен Караконджо, измислих си Караконджо, но имаме Турбавани, имаме Баба Яга. Събирателни образи, тип Събирателни об образи не са ти байгари, но те са както повечето хора с имали мечти, имали ли някакво минало, което не е довело до, до, до по-добро бъдеще за тях грокнали, някой пък са опортунисти и са прокопсали, съответно носят завис или има някакви бекграунд причини, които ги правят толкова успели, съответно зависимости, като Крали Марко, който е бил винаги с всички власти, дори реално Марко Марнявчевич, като историческа личност е бил такъв. Прототипа. Прототипа. А, съответно той нали, и формално през комунизма неговата история продължава, т.е. той е добре и с комунистите, след това е натрупал първия си милион, като например е продавал в пазара в Люлин жар птица на грил. Съответно продава и тя се връща и това е перпето мобиле за натрупане на начален капитал. Но сега се е брандирал като такъв футуристичен а, технолог, магнат, а, има криптовалута, която се казва Грошкоин. А, изобщо е такъв, който и градация, той е целият преход и преди това винаги са всички власти да, да е опортунист. И такива герои ги поставих в, в, в разни шашми им се случват. Да има трилър, да не е просто а, стоят описание, в кръчмата, стоят Това кръчмата. не е ситком. Не е ситком съвсем. Има елементи, започва като ситком, изведнъж става трилър, а, после има епик моменти около парламента, има грандиозни стълкновения, има битки в, а, не само в България. Ние, ние, ние сме само България не е тясна и за нашата митология. Трансконтинент. Също така е на описите ми е става. да си взема баба-яга и я клеймват за собствена и в Русия, и, по, и дори в Прибалтика, и, и в други страни. Тя си е наша и тя се казва Ягодка. Оттам идва ягане. яга не е готино име, ама тя ягодка едно време била много красива. Ели е била баба, Мега. яга. И съответно е била фатална жена. Тя е крала мъжете, съсипвала семейства и затова я убиват. И отива при Чернобог. Това е на, на славянската митология дявола. Хадес. Подземното царство мъртвите. Защо Чернобог? Черно. И... Черен Бог. Черен Бог. Чернобог и неговата жена Мора е страшно ревнива. Вика това пи, че може да идва тук. Да не стъпва тук, а ще се влюбишеме и урочаства на вечен живот. Но вечният живот върви с гниене. И съответно баба Яга става все по-грозна, все по-грозна. Тя е злат, я яде деца, вари ги в казан, има магии. А, по едно време обаче си представя просто шофьорка на копърка до, до, до летището. Кротва се, кротва се. Къди по 500 цигари в едната ръка едновременно, защото като махне кислорода, спирам процесите на гниене и се запазва се пак до някъде в вид. А няма ли някаква сюжетна линия в твоя роман, в който Тя вече... помага на главните герои да, да избягат от властите и да намерят истината? Аз по-скоро да, да знам дали има посока, в която Баба Яга, Баба Яга започва вече да се занимава с естетична медицина и да подобрява това, което не. има. Тя, тя по-скоро става приятелка на нашите главни герои, помага на България. Тя въпреки своето тежко минало с черните мъгли и с на нейният път и, и, за това и в третата книга стигаме до, до нея като главен герой. А, за, да, за, да, видим моралния сблъсък между историята, между това, че тя е нямала късмет. Първоначално била зла по свой избор после няма късмет с този вечен живот и вечно гниене и съответно и е причинено да, да бъде зла. И по едно време се оказва, че и тя има избор да, да не бъде зла а и да бъде да добротворчество, да се отдава на добротворчество. Сложни думи, но, но аз знам, че аудиторията тук е изключително възрастна и, и иска да имам богата лексика. Така че да, три книги, романи с динамичен сюжет, с приказни герои, с Чужди приказни герои с змей парад и свързани. са и свързани помежду си, а, без да е задължително да, да прочетеш първата и втората и третата, но, но като цяло последователността помага. Като тази е първата съвременна българска митология без нищо друго. Тя е първата, но я донесох, защото я има в Storytel и е прочетена с божествения глас на Йордан Жечев. Което е, може би, едно от най-големите ми постижения в живота ми е да го навия. Тоест, да, даже не го навих, пита да го искаш ли, той каза да. А, но, но да, този човек да първо да е че чел книгата ми и второ да я прочете на глас за други хора, което е супер. Защо не си я прочете сам? Защото не мога. Е, как да не можеш? Аз мога да пиша, не да говоря. Вижда се на микрофона. Да, ще на сега ще... пък ще, ще е много автентично. Но Ще, ще да бъде прочетена за час, а не за пет. <рък> супер, така че прекрасно. след малко ще ти я надпиша. Супер. Сериозно. Да, да. да. Без, за да има без, поне нещо сериозно в нея, да не ти е смешно по-нататък. Много ти благодаря. С огромно удоволствие да. и ще я прочета. А сега имаш и нова книга. А, новата последна. За сега смятам да приключа с този епос. А, казва се: Господ е Българка. Тя О, е излезе. Това е нова линия. Тя, вече. Не, не, тя, тя е съвременна българска митология имаше Том II. Да. Като Тон Втори, не е Тон Втори. А е човек, който се казва Том и е втори по забравен наш владетел. Защото ние имаме един списък с владетели, които знаем в българската история, има и владетели, които не ги знаем за по малко. Много интересна история съм намерил от по, от по малко преди Хан Крум. Тоест, Този а за... за 36 часа някъде е управлявал. Ами не, той беше управлявал за... по време на празненството за встъпване на управление, беше управлявал. Да. И случва после какво се. Стала? Ами после се случва бездиска Крум го убива. Ама без... много бездиска. Наистина много бездиска. Там има, да, има един... един мътен цикъл в нашата история, и, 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 и което ми е любимото е да намирам а, покрай истинската история. Неща, които са празни, и аз да ги обяснявам. А, затова не ме бяха приели да, да уча в Софийски университет, защото в историята, която беше в изпитите, аз не знаех много и като не знаех, си, измислях. Може би тогава се родиха и неновините, когато бях на кандидат студентските изпити а, за, за, по български по, -по история. И, и трябваше да си измислям неща, за да не, не върви да, да си отиш на изпити да да предадеш бразен лист. Така че да, това е кандидат студентския ми изпит по история. Не това ми съвременна българска митология, тон втори, а Господ е българка, вече излизаме извън рамките на този свят. Докато те слушам, минава но ну, сериозния въпрос неколкократно в нашия разговор. Можеш ли да си наистина, ма наистина сериозен? Това е големия проблем, че дори да съм, много често си мислят, че не съм. Да. Вече е прекалено късно да се опитвам. Да, да, точно, точно да. така е, наистина. Аз съм като лъжливото овчарче на стероиди. Питам, защото все си имал и ти някакви трудни моменти в живота. Разбира се. Да. И по същия начин ли си. ти. Не можеш тогава, ли да си издухан? Разбира се. Тогава си казваш, че, че искаш да се върне пак времето, в което се чувстваш малко по-добре и можеш да се засмееш на неща. Защото ня, няма как нещо да не те депресира, да се чувстваш съсипан от какви ли не лични трагедии или от нещо, което се случва около теб, от, от трагедии на близки. Няма как да не ти влияе. Но, но, но това е нещо, което не, не съм сигурен, че искам да го показвам на, на хората, защото всеки си има не, неща, които го тревожат и го и. И няма нужда от това. Примерно за не обичам, когато гледам филм да е тъжен. Аз знам, че има достатъчно тъга болка и страдания в света и не нямам нужда да виждам още от нея. Де, нали, мозъка ми е достатъчно параноичен да си представя нещо лошо. И, и смятам, че с уменията си трябва да представям нещата, които не могат да бъдат. Не може да бъде всичко абсурдно, смешно и весело и с добър край. И затова се надявам някой човек, като чете нещо, да се откъсне от какъвто и свят да има и каквито и грижи да има и да му, да му стане смешно и да се разсее за малко и да, и да подходи после към проблемите си по един, една идея по-свежо. Имаше един много интересен репортаж по BTV за това как едно време в Народна република България всъщност е имало значително повече битова престъпност, включително убийства в столичния град. В същото време огромен процент от хората си живеят с тази представа за това колко е било спокойно, как не са си заключвали домовете и прочее, което също е възможно да е било така. Но в момента новините са толкова черни, грозни, гадни, негативни. А новините преди 40 години не са били такива, със сигурност. И виж колко е интересно как тогава престъпността е била повече, с по-цветни и позитивни новини, в момента е обратното. Но пък възприятието за това време не е на база обективните данни, а е на база в каква приказка живеем. Защото един човешки ум много трудно се справя с пропорциите изобщо на града си, камо ли на страна, ако е по-голяма, а тогава България е по-голяма, тя се 9, близо 10 милиона. И, и, тогава човешки ум не може да се справи дори с това и нарисували са тия една картина, хубава или лоша. Докато сега имаме достъп да видим какво се случва. Никой не може да скрие едно убийство в момента в интернет. Информацията за добро или лошо, фалшива или не, стига до всички. И създава едно общо усещане. И сега, приемно, ние може да видим много повече неграмотните хора, но, но излиза, че тогава са били свръхмаграмотни. Виждаме поколението, които са обучавани от това време, как пишат. А, лели герб. Да. Виждаме коментарите, виждаме грамотността на, на населението, което е завършило онова време. Не казвам, че са по-грамотни или по-неграмотни, но не, не са светила. Когато някой ни каже, петото по, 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 по образование в света не въжи. Просто някой ти е казал нещо тогава и сме се чувствали горди. И сега имаме олимпийци, сега почти не, не влизат в новините, но всяка година а, деца от България по физика, по математика, женат олимпиади, а, наши студенти се приемат на престижни места в университети, наши учени в цял свят правят своите открития, които са все по-трудни, защото обема на, на, на ресърч и на, и на експерименти става все по-голям и да проникнеш в... Да пробиеш знае, човешкото познание с мъничко е много по-трудно, отколкото преди 100 години. Е на медали, Народна република България бие. република но пък. България. Но пък в спорта очевидно има разлика. Да. Когато спорта е бил държавна политика, не знам дали е правилно, но ето сега не е държавна политика, изобщо спорта е за подрастващите. Тук не е, не е комерциалния спорт. Да. Масовия ето, спорт е. Важен. Масовия спорт. Uh, да е окей okay, да, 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 да имаш шанс, ако имаш талант да се реализираш а, и да не разчиташ на богати родители или на корупция, някой да плати на треньора, за да те пуска в даден отбор. А наистина да има обективно добър спорт. Това примерно е проблем. А ти си футболен фен, нали? Така? Аз съм футболен фен. Да, питам, защото със сигурност имаше има, моите наблюдения и имам за наши, наблюдения деси, за, за спорта и за, за баскетбола също, те са идентични. В баскетбола се случи. Не, това, което се случи с футбола ни в момента, 10 години по-рано. Имаше един отбор без фенове кое, монополист, който всяка година женеше всички кое успехи. Лука е от Да. Тогава го видяхме също. Това доведе до деградация. Не знам дали ще да бъде по-добър спорт, този спорт без това нещо. Но може да се види един тип, един отбор е абониран за, за успехите. Той се поставя прилично в Европа за нашите стандарти, но така и не успява да намери фенове. Все още ли е така? То Лукал Академик спря да съществува и стана по едно време, възстановиха Левски, направиха някаква трансформация, но, но в момента никой не се вълнува от, от баскетбол и не знае кои са отборите. Така ли? Никой в България не знае кои са отборите. Те, те съществуват, но дори самите те не знаят, че са отбори в България по баскетбол. Аз имам детски спомени как баща ми гледа български баскетбол. И ти си в от Варна, имаше, имаше страхотна школа. Варна, божеството Спас Натов беше, а, беше икона. Този го помня. Ето, да. ето това нещо. А Тодор Стойков не беше? И ли Тодор Стойков след това, той да. беше последния от, от големите ни баскетболисти. След него имаме талантливи, но а, все повече се претопява и се надявам да излезем от, от този, този тип, а, защото винаги смятам спорта за, за много важен, освен за здравето и за психическото здраве на нацията. Ако имаш... Спорт, където да изразходваш тази енергия, която изразходваме за всякакви глупости, тези емоции. Много окей okay, е да отидеш на матч и IQ ти да падне наполовина. Не е добре да отидеш да гласуваш и IQ ти да падне наполовина от стрес, омраза и а, недоволство от съдята. То не трябва и да има гласувания и мачове в един ден, както не трябва да се И те ги махнаха, по по време, но сега вече мачовете не, не, не предизвикват такъв интерес. Освен някои три мача на година, където има повече. В момента се играе Левски ЦСК по 7 пъти всеки да, сезон. Да, това има пренасищане според мен от това нещо. Вече не е събитие, то е ежедневие и а, обезличаване на играта. Добре, аз имам, да? имам пълна нужда от това да спортувам ежедневно и в момента се чувствам много зле, понеже поради здравословен проблем трябваше да преустановя. Връщам се в играта съвсем скоро, до няколко дни. Въпросът е, ти обръщаш ли внимание на това? Едното, като изключим сега Жегата, която е непоносима и съм на три кръв. А, две неща. Едното е да, да правя крачки, и другото е от време на време имам гребен тренажор. Не изглежда да го имам. Не си личи. Какъв тренажор? Гребен тренажор. А, гребен. Пъваш се и си оправям гърба, за да не ме боли. Да. Това да ]то е Да, гледам филми и, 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 и се потя. Това ти путя. е в хола? Не, в кухнята. В така е си, ситуиран дома ми. Ега, ти кухнята с тренажор вътре. Под масата е в повечето случаи, но се разгъва и се разгръщам. По колко време горе-долу правиш? Половин час горе-долу. рядко по-дълго, но горе-долу един епизод. На нещо, което съм намерил за гледане. Аз не мога и да си те представя целия в мускули. Това ще бъде още по-пародийно. Ще бъде много страшно. Не, аз не мога да имам мускули, защото а, пак искам да кажа неприлично. Не, не знам защо, като казах неприлично и телефона ми, който го изключих звъни. Не знам защо звъни след като изключен. Но да, някой се Съжалявам, е за което може да, да ме губите. Го <сък> Като говорим за неприлични хора, и аз съм такъв, ако представи си да ми извани и да има мускули, колко неприлично ще стане. И ти си прав, и ти си прав. Но може би и затова работиш да. в радиото, за да не ти виждат мускулите. Да, да. Не трябва да се виждат мускули, човек да се усмихва и да танцува. Това са много важни неща. <сък> Кажи малко за кариерата си в радиото. Кога започна? Как се разви? Един приятел Мишо, който е най-добрият брокер в София на имоти. Се сети за, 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 това, че и двамата познаваме Мишо Дюзев, веднъж малко преди нова година, му се обади, айде да се видим, имам много добра идея. И след два дни отидохме при Мишо Дюзев и той му каза, защо не само не прави рубрика с неновините, нали? и радио е учил и в университета. И той каза, да, добре. И Коси Вълков каза, да, добре. И почна. И, и вече седем години не е свършило всеки всяк, четвъртък сутрин. Разказвам и об, об, напълвам с още не новини и обзирам а, ситуацията с а, сатиричната си нотка. Добре, ти всъщност разписваш нещата, качваш ги в сайта и впоследствие ги а, има, в последствие казваш същите въпроси. Има някои неща, които ги допълвам, някои неща ги прочитам преди да се публикуват и някои неща са само в, в, в ефир. А, така ли? Някои неща ми хрумват и по пътя. Ексклюзивни. Да. Има някои, дето са прекалено дребни да станат цяла публикация в сайта, пък две изречения са чудесни в радиото. Дай ми изр... последните ти две изречения в радиото, които е така роди от никъде. Аз не мога да си спомням неща, защото аз кажа ли го, вече другите трябва да го помнят. Да, ти, но... ти каза, че имаш проблеми да. с паметта. Но ето, примерно от, от днешния ден, не знам кога ще го излучим, но, но, но хората така ще намерят кога е днешния ден. <laughs> тази За година ще... Темата беше, че в истери... националния истерически парк България а... За да има нова, нов повод за истерия, градушка непрестанно вали. Тя е с размерите на съвестта на депутат. <laughs> непрестанно, непрекъснато ни шиба тази градушка. Нали, винаги градушката е с размери на нещо. Тя не е с конкретен размер 3 см, 5 см, 10 см. Тя е с размерите на нещо, което всички сме държали в ръка. Всичко трябва да е установено. Да. Разбирам, наистина. Така че тази градушка непрестанно ни поулва имотите. И така и не сме изненадани. Не, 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 нас всичко ни изненадва. Нас не изненадва зимата, демокрацията. изненадвани като... И величие ни изненадаха. Изненадвани, Боле... че, че, имаме 100 лайка във Фейсбук, а пък никой не ни ще е за депутат. Да. Много неща ни не изненадва. Да, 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 Това да. е много хубаво, което казвам. Yeah. Много хора се изненадват непрестанно от неща. Аз не, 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 мисля също четвърто нещо е много неприлично да се изненадва. <с>... Много неприлично. Последното нещо, па, което аз прочетах в сайта, беше за тази интересна концепция на кмета на София Васил в който би искал да направи още няколко парламента. Да. Малко, сподли, а, малко. Това поръч. е за, както с училищата а, и с детските градини, много деца остават без места. И, и съответно, недостига на тези места се решава с построяването на повече а, такива институции, защото не върви да изгоним тези хора от София и да живеят някъде, където има повече училища. За това не върви да направим също с хилядите кандидати за депутати и евродепутати. Може да направим няколко парламента. В крайния квартал има един парламент, където някой пък се проявява като много добър депутат. Много добро ораторско изкуство, много добри законови инициативи. Кандидатства след седмия мандат на, на матура и може да бъде прият в истинския. Аха, да, да се повиши. Тоест .е. да се направят да. няколко парламента като Б-група. Да, футбол. Като, като гимназия на парламентите, начални парламенти, средни парламенти, школа. И да, да, школа. Може да има и частни школи, както има частни школи за програмисти. Мислиш ли, че ако направим нещо подобно, ще спре очността в тези кандидати за власт? Ами, това са очевидно хора, които като мен не искат да имат истинска работа. И кандидатстват, за да си намерят нещо, от което да получават пари, без да се занимават с нещо истинско. И, и те са разочаровани. Представи си колко хиляди мечти в един неделен ден в края на, на изборните резултати получават такъв мокър шамар, за това, че няма да бъдат сред 240 избрани в тази прекрасна за работа атмосфера. Не. Да, и търди, трябва да кажа, че има около 12 човека, които наистина имат яснотата какво прави депутата законодателни инициативи и са съвестни. Но са да, 12. Криволяво. 12 от 240, около 5% е и. По 5% и по е, това е малко повече от стохастичната грешка. За, за по-младите, да кажа, да си го чукнат в, в бинг, нали? Да Полузват популярните търсачки. Като каза неприятна атмосфера за парламентарната такава, бил ли си в парламента? Не. Аз, Аз съм бил... не, не мога да бъда без къси гащи и, съответно, никой няма да ме допусна. Аз съм бил и наистина си изключително прав с това, което казваш. Дори. Нали, просто а в, в да го новия, споменаваш. в партийния дом или в традиционния парламент си бил? Аз и в двата съм бил. Въп, просто Защото новия че... знам, че е запазен същия този дух на, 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 на неприятност и на крипта. Бе Пич, как се излагах веднъж като гражданин да отида да погледам малко едно парламентарно заседание. Отвратително е смисъл. Цялата атмосфера в залата е толкова тежка, тягостна, и е тотален абсурд. Ти си буквално все едно в някаква класна стая. Депутатът, който е отпред на трибуната, се кара нещо като някаква класна и гледаш малките дечица долу, които, ма един е с гръб, другия нещо се почесва, третия се цъка това е, в телефона. Не, няма реплики, просто се разсеяват, защото най-гнусното нещо е, когато някой излезе да говори и се чува и нямат микрофон, аз искам като зрител да разбера какво му повикат, защото може да е важно. Ако, ако могат да го правят. Или, или да вземат мерки да се спре и да, да, да си цъкне с бутончето и да отиде да каже нещото, което е нормалната практика, когато говориш в голяма аудитория, е да изслушаш и ако имаш нещо да дигнеш ръка от място, да зададеш въпрос или да отидеш после и да кажеш реплика, което пък е правилника на парламент. Но те не взимат мерки и за това. И тези хора трябва да вземат а, отношение към законите на България, когато те не могат да спазят собствения си правилник. За мен е това е най най-бутафорното и тогава се връщаме към началото на разговора. Те сами са си, си сатира. Да, да. Прав си за това. Може би... и, и, и странното е, че от повечето от 240 човека, ако фанеш дори някой идеологически различен от теб, ако говориш един на един с него, е нормален човек. Но стане ли масовката, стане ли кълъбълъка, нивото пада. Като IQ-то на най-глупавия и, и импулсивен от тях, става базовото ниво на цялата масовка. Да, но неизменно когато си в група, както го каза, iq ти пада. То това е си изследвано и ставаш изключително по-подвластен на внушения, на емоционалности, на озлобяване. Затова изкуственият интелект би трябвало да, да е... Нещо, едни от професиите, които са окей okay да бъдат взети са тези. Плюс, че той не яде. Да, и няма да ти иска 5-6 палки за <си> Или тонове суджук. Или просто да направят един подкаст, 240 души да се изслушват. Да, в подкаста не могат 240 души да участват едновременно. На една маса просто. Да, особено ако я съм там, престижите, няма да вземат думата. <си> Би било скандално, наистина. Кога разви този интерес в ä, посоката на това, какво се случва на Аз ти си завършил и журналистика? Това е нещо различно от сатирата винаги съм се вълнувал от новините, винаги съм, съм, чел новини и да кажем и спортни новини и по време с времето установих и връзката и свързаността между всичко. Много хора казват, аз не се интересувам от политика, което е като питаш някой ти от кой отбор си да каже от националния, само че е нормално да не се интересуваш от някой спорт. Докато политиката в, дори в най, да си най-маргинализирания субект, то може би и заради това, е, че, че те касае животът ти зависи от тези решения, от културата, която се налага, от отношенията между хората. И се радвам, между другото, България е супер свободна и хората могат да не се интересуват от политика, могат да имат всякакви виждания, но най-добре е да, да се поинтересуват малко повече. А това няма ли да ни излезе през носа? Точно защото имаме свободата да не се интересуваме. Имаме свободата на апатията и тя е много къткана от определени видове политици, за да може да бъде по-тежка тежестта и волята на техните ядра, на тези фанатизирани техни последователи. Защото Виж, България се управлява основно от партии, където ако излезеш хората, които са аполитични, не ги харесват. Те не намират начини да намерят и да излъчат своята альтернатива. Повечето хора не харесват политическата класа. 70% не са гласували. Това е тяхната свобода, но политическата класа няма да се промени, ако не гласуваш. Не защото нямаш право да... Ти тотално може да не гласуваш. Окей, супер е рационализацията, но няма да се промени. А така ще я бетонираш и ще направиш по-важно, отколкото формално е. Братя и сестри, сигурно е изключително неприятно да спирам по средата на епизода и да ви напомням да се абонирате за мен и да а, ви възпрепятствам от консумацията на сарказмат, сатирата и иронията на госта ми. Самуил Петканов е бог в тези неща, но въпреки това ми се налага просто да ви напомня, че огромен процент от хората, които ме гледат, все още не са се абонирали. За мен това ще значи много, ако го направите. Приятели, направете го! Цъкнете една камбанка! Това ще гарантира покачването на качеството и количеството на видеята, които качвам. Благодаря! Аз дори съм на мнение, че в крайна сметка има 47 партии на последните избори. Това е огромен брой. И те са формално отражение. На... Ние нямаме толкова по-различни общества. Ням, според мен няма толкова хора, такъв типаж хора, които да не могат да намерят своя тип човек вътре. Или близък. Никой не, не... мисля, че никой с IQ над 80 може да се припознае напълно в някой друг човек. Има достатъчно разлики, но трябва да се научим и с разликите си и да, да правим по-стратегически избори. А доколко да рационално е според теб това някой човек да бъде абсолютно м а, фанатизиран ти употреби да прекрасна дума относно някоя партия да си толкова част от партийното ядро, че за теб това да значи всичко? Защото това малко има, на екстремизъм е има, има да два типа такива. Едните са хора, интересчи, които може да ги видим през кариерата им в седем различни партии, но те винаги са много лоялни, много добри в партийните си пристрастия. И имаме един друг, дето са много простодушни и наистина си харесват партията. И двата типа не могат да убедят никой от тези, които не гласуват, защото те са неговия човек. Тази фанатичност и, и винаги има една, един елемент обвинителност. Ти ако не гласуваш, не мога мрънкаш или нищо няма да се промени. Не става така. Те не успяват да, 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 да се поставят в обувките на политичния човек. Може би не, липса на въображение. И да, и да, и да си кажат, той е разочарован от много неща трябва да му кажем, че ще продължи да бъде разочарован. Не да го спрем да го лъжим и да му кажем, не, ние сме различни, защото не сте. На края на деня всички, които получат критична маса власт, започват да живеят в малкия си свят, от който консумират тази власт. Въпросът е винаги да имаме общество, което да коригира, който е на власт, да му казва, не и, и, вече тогава наистина няма да има значение толкова много кое, но в момента не, нямаме това общество, което да казва недей. До каква степен се чувстваш представен от тези 47 партии. В проценти. Никога може да не съм е. се чувствал представен и затова нямаме еуфория. Много рядко бих казал за кого гласувам, защото ще бъде форма на агитация. И тя е защото не мога да направя заявка, че някой няма да е прекалено разочароващ. Тотално знаех в избора си, че няма да бъда в еуфория от постигнатото. Дори моя човек или моята група хора, които съм избрал да постигнат това да достъпят мнозинство, така че наистина всичко да е в техните ръце и да променят България, защото сега оправданията са, никой няма мнозинство, съответно всичко трябва да е компромиси, затова компромисите винаги са към гадно. Ако някой обаче получи цялата власт, пак смятам, че ще е разочарува, разочарование спрямо, защото ако вземеш, на когото и да вземеш а, управленската програма, като изключим най-странните политически формации, тя е окей. Okay. Тя е някаква посока, нещо ще се случва, рационално е, окей, okay. въпрос въпросът е, че на края на деня това няма значение. И това е направило хората политични. Защото те не обсъждат политики, не обсъждат, хей, смятам, че трябва да има детска болница, друг казва, не бе, по-добре да има частна болница, по-добре ще я направят, защото държавните болници не са добре. И да има този дебат, нямаме го. Ние вие сте бокуци, не вие сте бокуци. Или, или новото е, вие сте по-големи бокуци от нас, което се опитваха да показват в последната Кална кампания. Боже, и до там ли достигнахме? Mm -hmm. вече, вече няма. Ние не сме бокуци ама вие защо ни говорите така, като и вие сте бокуци Което е. фантастично 30%. Еда, те не го казват директно, така. Не го но го казват контекста, го разбираш Значи, вие ни се карахте за, за, за ключата, вижте ви, в... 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 вашите пудели. Нали не? не е. нашата килчета не са истински, а вашите пудели са истински. Не беше изобщо това тезата. Беше, mm -hmm. вижте са и вие. Не, не, просто е... И, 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 после защо да съм сериозен? В момента, в момента няма победители от цялата тази ситуация. Абсолютно Дори Няма... Победителите не са победители. Абсолютно няма победители, няма правилен ход и е като мексиканската рулетка, в която всички са се наредили в кръг и всеки е насочил по два заредени пистолета и който стрелни пълно време става домино. Те са така. Лошото е, че точно в такава среда и атмосфера Започват да се прокрадват идеи за промяна на управлението на страната. Не на ниво депутати, на ниво. Ам, дали съм, да сме монархия, дали да сме. Аз не съм убеден, че не, не трябва нещо подобно, но разбира се, изведнъж някой да ти каже Президентска република с умението ни да избираме президенти. Uh, не, не, съм сигурен, че, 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 е правилното решение. То по-добре е монарх да някой някъде е роден с някакво странно потекло да го спуснат и да дойде. Uh, По-честно ще е, отколкото умението ни да избираме президенти. Или централизирана власт. Защото ние, ние си казваме, не съм видял хора да живеят щастливо в страна, където един човек взима решението. Защото има много България фенове на диктатури, но не съм видял тези фенове на диктатури да отиват да живеят там. Те се отиват някъде, където са недоволни от. Uh, или по-скоро политическия строй, където също има недобри не, не политици. Това е най-големият парадокс, най-големият когнитивен дисонанс. Аз често съм го усмивал в канала си и в видеята, когато бяха насочени изключително централно, точно в усмиване на политическата реалност. И дълбоко не мога да вдяна как може да имаш толкова очевидни неща, и ти да ги а, отричаш или пък да ги заклеймяваш, и в същото време да живееш в този фалш, да подкрепяш нещо, което дори не е част от твоя живот, например. Аз съм съгласен с, с много от тезите, че не е окей okay да се. окей, okay, политическата върхушка в Великобритания или в Франция, но хората отиват там и живеят там, българи. Те могат там да казват, че не, не харесват политическата върхушка но не съм виждал българин да отиде да живее в, в Русия и да, да каже свободно, ми аз не харесвам Путин, но пък има някакви хубави неща тук. Сигурно има българи, които живеят в Русия и има тази логика просто преобладаващото в интернет. Имаме доста вече. България не е разделена на хора в чужбина и в България. Всички си общуваме заедно. Не го виждам. Да, най-малкото може да видиш на къде отиват и студентите на страната. Всичко, всичко гледа точно в тези по-уредени общества с всичките им проблеми. Как обаче наистина успява тази м, опорка, тази идея за силната ръка да се а, прокрадне толкова сериозно, в, дори в публичния дебат, в общуването на фейсбук профилите, защо това ни се наслагва? Дори включително фалсиви профили? Ти го каза по-рано, с идеята, че по това време престъпността е била по-малка, тогава има твърдата ръка. Реално не е. И в момента и в Русия престъпността не е малка. Нали? Виждаме и много по-лесно виждаме проявите на престъпност в Америка. Не мога да я измеря спрямо Русия, може би по малка В Америка е на места наистина е джунгла, отношенията между хората, институциите, полицията, разни банди и такива неща. Но го виждаме. Много виждаме. Единствената разлика е, че виждаме неща в едни общества и, и в българското общество може да си кажем. И, и, и някой може да каже нещо, което аз и ти смятаме за страшно глупово и да спорим, но той може да го каже, ние може да го кажем. И смятам, че тук поне за това може да се убедим, че може да си кажем неща, може да си носим после кръста, може да си загубиш рекомодатели за, за това, което казваш и да и си това знам. Или, или пък, или пък да, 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 да поемеш една посока и да, да получиш хейт за нея. Но това е свободата да избереш и да бъдеш. И, и тази бази, базова свобода в България има. Вече няма економическата свобода в централните медии. Там зависиш от хора, зависиш от шефове и редакции. Там по-трудно -по може да има, но свобода на словото, генерално в България има. И това трябва да го запазим, защото а, много близко са стъпките да го няма. А ценим ли го въобще? Не. Ние, ние, а, а, а също време в нашата културологична същност е много важно да можеш да се изпсуваш поне нещо, може да не го промениш, но ако не, се, не го напсуваш, какъв българин си Така че е много важно да, да, да запазим поне тази си свобода, може би да я развием, но поне да я запазим. Дълбоко не разбирам как можем толкова да сме свързани с тази дума свобода. Може би това е наистина думата, която събужда в нас най-много чувства, и в същото време ние към днешна дата да не правим много неща, за да я браним. Било то медийна, на личността, на пазара, ако ще. Тук е много странното, че, че именно тази носталгия към онова време с здравата ръка, което виждаме, че, че реално статистически престъпността и проблемите му са съществували по друг начин. Там всички са съгласни, че тази свобода, дето сега имаме, няма. Може за, виз, за позиция да отидеш в затвора да, да загубиш много повече, отколкото може да загубиш сега, като по-скоро нерви и дъмгосване от някоя друга част от обществото. Но, но ето, ние не, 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 не ценим нещата, които са се променили. Вчера един приятел ми казва, беше гледал на Мария Силвестър тези клипове от улиците, от TV7. От и аз съм от СДС. Да тези И нали, там имаше една София, която виждаме за десетина за години, или за малко повече, София се е променила доста. Не е задължително към добро или към друго, но, но в съзнанието ни е, трябва да видим, да се спрем, да погледнем наистина източник от тогава, за да оценим какво се е променило и как се е променило. Да, ние много лесно свикваме и с, хубавото, с хубавото. И с лошото до някъде. С лошото до някъде, но повече ти прави впечатление. Ако си имал нещо и, и, и вече го нямаш, Имаш голяма носталгия за, за това време, когато си го имал. Либидо. А ако, ако свикванеш с нещо, свикнеш с метрото, че, че от крайен квартал стигаш до центъра за 15 минути, вместо за, за 45 минути, всеки ден спасяваш двете посоки по един час, не го оценяваш, а един час е доста. Проблемът е, че темповете ни на прогрес далеч не са тези, които трябва да бъдат. И това е така. И това е така, но, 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 но тук зависи и от нас, ние ние си, ние си третираме страната малко като кочина. И когато я третираме, като общност говоря, когато твоето твое компромис е спрямо другите. Примерно на теб ти е удобно да паркираш колата си тук вътре в кръстовище или върху пешеходна пътека, защото няма къде да обикаляш и ти си за 5 минути, ти правиш кочина за другите на себе си правиш удобство. Но това никога няма да го направиш в една страна, където е уредена. Там също може да няма място. Ще, ще обиколиш. Но тук нямаш 20 минути да обикараш от ти само за 5 минути. Ние нямаме и този рефлекс, да му е удобно на другия. Не, ние го имаме. Ние го имаме веднага, като си подадем носа и видим, че е хубаво чисто и много бързо се адаптираме. И, и ни трябва даже малко време от хубавото чисто и спретното, да станем задниците обратно, като се върнем. Две седмици, съм, ама в чужбина го няма това. Аз там съм виждал еди какво си. И по време казваше, не, тук е така. И тук, примера с паркирането колата, беше в безобидния, пример. Да, е, обидния обидният пример е в цялото ни отношение към хората. Виж, грамотни хора в интернет не, към непознат човек. Не си съгласен с нещо. Беше, вчера гледах в някаква общинска нещо. Направи ли чешма? Грозна е. Грозна е. Мога да напишеш грозна неста, Отдолу хейта беше, беше а, на смърт. Не, не може да кажеш, не съм съгласен с кранчетата на чешмата. Беше на... Едва ли не трябва да има екзекуции. Това са възрастни хора, това са хора по-големи от мен. Как може да говориш така на непознат? Може да го кажеш по сто други начини, да кажеш, че има проблем. Това е примера с... А, ти не искаш никой да ти говори така, когато ти направиш някакъв гаф, или не си точен, или не си прав в някаква ситуация, или не си свършил работата. И си представи а, служителката във фирма ХИКС, която има работа на Excel, и е написала този коментар на публична работа, но нейният шеф да дойде и вероятно го прави. Тя е... окипазила нещо в документацията и говори по същия начин, вероятно. И ето това е, това е кочината. Ето, например, в контекста на отношенията между младите... Трец мрежата е абсолютното проявление на Фейсбук поколението. Понеже възрастните си стоят във Фейсбук и комуникират по този начин в Тредс, това на Инстаграм. Да. Нали? Маничкото. Благодаря, че поясни. Да, знам ли, защото ти си отдавна. Има поколение. само един възрастен човек, Билалов. <сък> да, <сък> да. Но там си общуват по същия начин. Мен ми е правило впечатление, опитах една-две седмици беше ми интересно и живеях някакви допамин спайкове, писах и аз някакви коментари, които в никакъв случай не са били като общо валидните и приятите и в един момент си викам кому е нужно това, защото няма никаква разлика с Фейсбук. На ниво е, енергия, на ниво 15-20 години в поне в българския интернет имаше нещо като форум на култура. Аз имам е много приятели от тогава, от спортни форуми, фенове на всякакви отбори, обсъждахме някакви неща, шегувахме се. И бего или не, се познавахме и извън интернет. Или се запознавахме активно, помежду си създавахме си общества. И това беше много, може би последния път, когато интернет за комуникация беше полезен. Сега, сега е, а, моята стена е заключена. И някой ми остави си я да коментират много хора, ще ти дига на 3, че ще стигаш до повече хора. И аз казвам, не, то отровата отдолу. Нищо няма, нека да стоят хора, които ме познават и като напиша някаква смеска се включват в нея. Не е защото искам да цензурирам, просто защото отдолу става плява и не, не, не мога да го канарека по друг начин. Да, ограничавам, може би някои очидави човека да се изкажат, но... Още 20 човека ще напишат нещо, колко да ни е ни в, в ръка. И да, и въобще защо има, да. има нужда да се изказваш толкова много във фейсбук да, коментарите? Ама, аз, не, не, аз като имам нужда да се изкажа и не могам, имам си стена и си се изказвам. Нещо като искам да излезе от системата. Да, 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 това е, да. има логика, да, но да ходиш наляво, да, надясно, всеки, да. Всеки каш... има своя си стена и може да, да се изкаже и може да, да отбележи някой или да каже някакво мнение и допускам, че вероятно мнението, което не, повечето мнения не се чуват. Има някои мнения, които изпъкват, както и моите неща не са най-четените в интернет. Това за форумната култура, което казваш е така, защото преди време си спомням, че имаше събиране на хората в България 2015-2016. Това постеч... даже е късно. Чакай, чакай, е, по стечение на обстоятелствата бях попаднал на това, които използват Twitter. И се бяха събрали да, в един бар и хората си общуваха супер да, свободно. Да, И до днес има едни хора, които се познават в Твитър и там може би се запази. Остана сравнително е, странична тази мрежа. По-малко се използва, повече чужди източници има в нея, като я е ползвам аз. И им, има едно такова усещане, че хората там си се познават. И са до някъде малко по-културни, но пак се има непрестано някакви драми. Винаги го има ефекта Big Brother, като събереш непознати хора <laughs> на едно място по едно време. Или, или се дразнят един на друг, или имат общи любови и, и са си бъджанаци и става някаква друга интрига. Впрочем, в Трец беше по близък начин, в самото начало, ама 3-4 дни, докато хората се освестят, осеферят да разберат много, какво става. Много активно излизат нотификации във фейсбук и, и инстаграм от Трец и съответно се насочва внимание и някой много лесно тръгва по шансата. А интересно е, че аз тази мрежа абсолютно си изключих от съзнанието и си мисля, че там няма много голям прогрес за последните няколко месеца. Понеже аз се ползвах две седмици не следи, по коледа, не, да нямам енергия за толкова. Не може навсякъде. Няко, да. Да. От време на време, като ми излезе някаква нотификация, виждам. Но не, не ми е много интересно. Кои са мрежите, които използваш? Фейсбук X Twitter? А, напоследък си, си играя с LinkedIn, но, но за мен интернет е детска площадка, аз не обичам да, да, да стоя на сериозно в тях, защото може да се натровиш. Но, но сериозно съм в Reddit, където си чета разни неща, последно си намерих а, а, група за тигани, за поддръжка на тиганите. Също случето някъде и ми падна ченето. От чугун и така наречената въглеродна стомана. Те са такива без тефон, и има малко пини за да, да го обработи, за да го ползваш и да стане, да ти се палачинката да не залепне да се реставрира, ако си намериш стари, защото те са практически вечни. Много е интересно да фанеш. Някой човек си е намерил някаква разясал нещо, с един чук с шкурка и с а, малко труд, си е превърнал един очукан тиган, си го е възстановил и е много якото, защото в момента материализма в съвременния свят е създаваме нещо проектирано да се счупи след малко и да го забравиш и може да наследиш от баба си тиган. Е, е нещото, което ми се блъска като сюжет, като история и някакси ме успокоява, като ги гледам. Просто гледаш тигани? Гледа, гледам нещо, където не се очаква да имам мнение. Не се очаква да имам анализ. Просто се е, е, наслаждаваш и виждаш много са полезни и хората, които разбират повече, защото те дават съвети. И там виждаш една, един пример на как трябва да, човечеството да работи, да си помага с знания и с, с такива неща. И една група за тигани в последните седмици ми е любимото място в интернет. Защото навсякъде друга да има неща, които ако не те размиват, в повечето случаи те я досват или разочароват, или отчаиват. Как бях попаднал на един пич бългрин, който правеше тестове на браснарски нощчета и правеше видеа, ма с такава любов обясняваше къде, а, как а, прорязва, а, как а, нали, главичката може да се мърда по лицето ти. Главичката да се мърда по лицето ти изрязано. Отделно. Ще ми го извадят и ще кажат, а той е джендър. Видя ли го извадят? Той е джендър. Имаше един пич от Велико Търново, тотално му забравих ник не има в YouTube. Той реставрира Респром, стари телевизори, вефове и заработват. И, нали, супер спокойно е това, което интернет трябва да бъде. Човек създава, възстановява, подарява знание, а не толкова... Хей, айде да те ядосам, за да реагираш и да ми дигнеш Рича, което много често правим. Трябва да е. Хайде да се забавляваме заедно, или хайде да научим нещо заедно, или хайде да, да видим нещо, което вече ни е накарало да реагираме по някакъв начин. Заедно и помислим отново. Ти си един от абсурдните гости, които съм имал а, тук. На... Не вярвам много хора да идват на тази много, маса. Много, е... хора да обвясват се някакви. Но, кажи ми, моля, за твоите хобита, имайки предвид, че следиш. Тигани Фредит. допускам, че и другите ти хобита са малко по-нетрадиционни. Нямам много хобита, нямам време за хобита. Бих се занимавал с дърводелство, но съм с две леви ръце и вероятно ще остана без пръсти, което означава, да не мога да пиша. А, и друг... Единственото, което правя редовно е готвяне и, и там си експериментирам понякога, плюс а, самата нужда от готвяне за семейство, хора ядат, а, имат енергия за следващия ден и така нататък. Тоест, изисква се и да ядем и преди това трябва да се готви. Ти си с жена, с поколение вече. Да, с потомство. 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 Колко е потомството? А, На възраст. 8. 8 месеца. 8, 8... 8 български години. 8 човешки. Но е едно. потомство. Едно е, за което се знае публично. <сък> Какви неща искаш да възпиташ в своето потомство? И какво успяваш? Любопит, любопитството което децата имат естествено към, към живота, към, към нормите, към, а, към чу... общото човешко познание. Това любопитство не трябва да, да, да секва. Понякога, вероятно, нямам енергия да, да отговарям на неща и, и, и може би съм виновен в това, че не успявам, но смятам, че всеки човек има едно любопитство и, и с времето първо се насищаме от отговорите, до които стигаме. Понякога разбираме, че отговорите не са съвсем задоволителни трябва ли описанието на хората да бъде повече и по-голямо, защото иначе а, искат да коментират в интернет чужди неща, вместо да дърсят свои. Прав си, това е ключовата съставка да ти се получават нещата в живота. Дори когато чето в началото, преди да започна да каня гости в канала си, чета, нали, какви трябва да, е, качества да развиеш в себе си. И наистина, на първо място трябва да ти е любопитно и интересно. На мен, ако не ми бяха любопитни и интересни глупостите, които говориш, със сигурност нямаше да бъде интересно и за зрителите. Най-вероятно и сега не е. И сега не е, не би трябвало но... да. Но, но ти, си, ти се опита. Ти даде <сък> всичко <сък> от себе си. Поне 3% да. така някак си надградих, ако мога така да, да се изразя. Сатира възпитаваш ли в потомството си? Неизбежно е. е... Вече, вече е научил, че, че съм а, прекалено сери, а, несериозен, което е разочароващо за всичките ми близки. Не, не е много радостно. И, и го знам, но, но. За това, такива карти са им се паднали, има и по-гадни родители от мен. Аз дълбоко обаче не разбирам и друго, как въобще човек може да те нападне за нещо ти си толкова хулъзгъв. Ти си хлъзгав и си личи, че имаш добро сърце. В същото време и си несериозен, и си добронамерен, и просто имаш гениално чувство за хумор. За какво точно човек те е нападал до сега? Възможно е да ме нападне за нещо, което си е противоречало някаква позиция, която съм взел. И примерно, много често ме нападат защо се смееш с тези, а сега не направи смешка с другите. Първо, защото такава да смешка ми дошла в главата. И, и второ, някой не съм обективен, имам собствени ценности, имам... Uh, Свои свой мироглед и понякога ми е много лесно да направя някоя смешка и тя е хубава и правя. Понякога си казвам, е сега с тия не съм се шегувал, но ми е трудно. Примерно сега как да направя? Години наред съм се шегувал с БСП. Сега как да се шегува с БСП? Какво да измисля ново, което не е казано до сега и да звучи още по-тъжно вече за тях? Нали, не можеш да направиш. Примерно ако някой каже сега, пък защо нямаш с БСП смешка, ми не идва добра. Осъжаление. Да, е не, не, може би някакво съжаление на, на, на базисно ниво, но. Но е трудно да, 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 да бъдеш креативен и да, да ти дойдат равни, равни идеи. Можеш ли да пишеш смешки по поръчка? Мога да, да се опитам. Примерно, това не е новина по поръчка, тя си е поръчкова, не новина. Има дисклеймър, за разлика от българските медии, които са истински. А, и, има такъв. Аз си пиша дисклеймър, че, че нещо Готино. е поръчано. Примерно, а, фирма си търси служители. Това е Развивам, супер, развивам а, такъв тип. А, за, за, винаги е обсъждане с, с клиента. Какво, какво иска да коментирам? Комуникираме, примерно някакъв линк да вложим за нещо, някакво продукт или, или нещо такова. Измислям, Тря, трябва ми около 2-3 дни, за да помисля по темата, да предложа една-две идеи, да, да помислим кое е окей. Okay. И до 7 месеца проекта да е осъществен? Не, аз имам много кратка памет и трябва да се осъществи веднага. Да не се протаква във време. Да, не се протаква, защото, ще забравя ако вие какви бяхте и такова, и трябва да, да чета още 13 имейла преди това. Да, комуникацията трябва да е по имейл. По бил телефона си, забравя. Бил си сценарист? Бил съм. Да, за предавания или? За предаване едно, срещу новините се казваше, беше по БНТ, но, но го правеше как се казваше? No Frame в, в, в Нови Хан. Добре. И, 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 и щяхме да правим страхотна сатира за, за, за на българска политика. И почти се получаваше на срещите ни преди, преди предаването, но после се получи много обикновено такова токшоу с елементи на смешки. Имаше, аз пишех по-но време само ни фрагменти между разговорите с гости. И беше весело, не беше много полезно за, за, за потребителите на информация, ако искат да, да получат нещо допълнително към новините. Коя година се случи това? Беше. Може би 2011 до 2013 беше около две години. Връщам те малко назад във времето, защото разсъждавам как много предавания, хумористични, комедийни в историята на, на нашата кратка демокрация, м са ми харесвали страшно много. Ти дори спомена няколко. Само ЕНЕО да вземеш, те бяха. Да, гениални. Те бяха супер. И се чудя дали това мое страхопочитание към тези телевизионни продукти идва от това, че съм бил малък и наивен и може би безкритичен, или просто ние в момента не можем да създадем готин телевизионен продукт. А сега като се върна в това време, да, има неща, които не са толкова смешни, но има страхотни попадения, които си казваш, то го няма това вече. А, също така, сега имаме референции и сме виждали сатири от други свят. Много лесно е да, да, да разгледаш в YouTube няколко примера за комедианти, за лейт-найт предавания и, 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 и да ги сравниш. Ну, примерно един, ето Слави, който в началото, като почна, той беше религия. Да. Да, правяха страхотни неща и с вечерта с актьорите да. и по едно време, може би защото няма конкуренция в този сегмент, станаха мразеливи. Може и да има друга причина, но като няма нужда да нямаш с кого да се мериш и не се опитваш, аз съм сигурен, че не новините можеше да са много по-интересни сега, ако не бях аз зациклил да си пиша един сайт, просто имаше други неща, с които се меря. Ти нямаш практически то няма, конкуренция. Няма конкуренция, не го казвам, някакви хора се опитват да правят, пък ги игнорирам. то няма, то няма. Не, Никой няма. не, не, истинна, не няма. От, от време не? на време се опитва. От време на време виждаш някакви мемета, които са ня... базова неновина, заглавия на неновина и си казваш, ей това колко ще ме яд, че не, се, не го бях измислил. Готина смешка но като цяло няма, няма нещо редовно, с което ти да се мериш, да се състезаваш. Аз мятам, че в състезателния характер човек става по-добър в това, което прави. То, затова свободния пазар е да. далеч по-добър от контролирания и, или удържава. да се състезаваш така. дори със себе си, но, но, пак е трудно да си обективен тогава. Защото аз като се върна а, да, да прочета сайта на новините на 15 години, като се върна да прочета някакви неща, има някои неща, да си казвам, не са ми толкова смешни, не, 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 не би ги написал сега, същевременно си казвам, има един тип хумор, който съм имал тогава, който при мен явно може би се изчерпал или съм минал на някакви други неща, който бих се радвал да се върне. Някакъв, по-скоро внимание към определен вид детайли в обществото. Кои са ти любимите категории хумор? Когато смесят две теми едновременно. Както е това с парламента и, и приема на, на неприяти такива, винаги, винаги като смесиш тогава абсурда в двете теми, изпъква много по-лесно. Защото като вземеш две снимки и ги поставиш една върху друга леко прозрачни и, и виждаш какво изпъква и какво се натрапва, това и ми... по този начин да. две теми или, или три, или четири, като ги насложиш няколко такива. Неща едно с друго и колизията става страхотно. Абсолютно си прав. Това е страхотен похват и в стендъпа, по принцип. Да. да вземеш привидно абсолютно неприличащи си неща и да ги слееш. Оттам се ражда целият абсурд. Да, еми, то е някаква форма на конфликт, но, но никога не съм го анализирал като научно, като типове хумор, като подходи. Те се случват по-скоро естествено. Тоест, какво искал да каже автора и да подчертавам с вълнички изреченията и да направя такъв анализ, не знам. Не, не, не го мисля по този начин. А е, имам някаква смешка в главата си и си казвам това ще ми е смешно. Винаги аз съм а, фокус групата, преди да пусна нещо. Ако на мен ми се стори смешно, си го пускам. А добре, с твоите умения, защо не успя да изградиш? Аре, ти не си опитвал. По-скоро, защо не опита да изградиш ам, някоя меме страничка. Тоест да приложиш това, което умееш толкова добре в една меме страничка. Е липса, липса, на време. Правил съм и такива неща в по-ранната част на интернет с, с картинки, имаше, към неновините, имаше по едно време ни блогове, които бяха ежедневни нефакти а, за а, а, света на науката. Имаше не, не, хороскоп, който го правеше един, един приятел. Имаше Uh, какво е станало на този ден с неисторически факти? Имаше много такива, плюс картинки, плюс страницата не засада за футболни неща. Имаше ги, но, но сега в момента нямам толкова енергия да правя толкова. На мен им прави впечатление, че все повече меметата, като похват в хумора, се използват за политическа употреба. Ами понякога даже, даже и прекалено организационно и много си личи, че някой има. Не, не казвам, че се плаща за това. Но казвам, че, че хора много влагат енергия, за да направят меме, което си личи, че хайде да използваме този скандал, за да направим смешка, която не е много смешна. Да накърним но, другия, но, да му се но, но с рейтинга. това явно хора, които са повече в тази сектантска. И го казвам за хора във всички спектри, защото гледам да не, да, не, да не се ограничавам да общувам само с един балон, от който принадлежа. Нали, това не е неизбежно, но да, да, да излизам и просто го виждам като почин. Uh, трябва да има смешка по тази тема. Тя не е задължително да е добра. Въпросът е да покажем, че ние се насмиваме на другите. Не е, не е много добро. Има и страхотни мемета все още. Това е якото, че една картинка, един надпис може да направи добра смешка. Въпросът е, че ти трябва да си зверски критичен към това, което консумираш, за да различиш кога мемето е с такъв подтекст и такова желание и просто чисто добронамерено Об... някой е пуснал. При мен е консумацията на медийна информация е с хазмат си от си слагам за, за, за радиация и, и токсични неща и влизам насякъде, за да гледам различни неща. Понякога се натравя много, но, но, но трябва да, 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 да гледам, за да съм обективен и да виждам какво, какво вълнува хората. И, и не само хората, които приличат повече или по-малко на мен или сами приятели. Трябва да, ви, да видя как тиктака обществото, за да не се изненадвам после от зимата. На какво се смеем, според теб? На много неща се смеем. Българинът не е човек, който не обича да се смее. Хората са като цяло, ако спреш някой случайно на улицата, по-скоро ще се усмихне. Не е това е, грешно е това с темерутеството. Дали? Има, има темерутести, има, има хора, дето като а, особено ако видят някой ги предреди на опашка и те не казват прощавайте, предредихте ме. Какво правим? А е, веднага се почва. Веднага е на смърт. Това, това е странното, но, но като цяло хората са склонни да се засмеят, особено ако ги фанеш, да не са в напрегнат момент. И, и смятам, че, че сами си правим още шега, като се смятаме за Темерути. Не сме такива. Виж, има сериозна разлика между нас и някои дори райони, а дори народи, които са в нашия район. Миземи турците, много полачазарни са. Това, което Ими, защото, аз видял. Защото турчин вижда теб, а ако българин види теб е различно. Да. Ти си му гост, той е обаче ако, да, ако, ако ти видиш е а, гост на, на България, вероятно ще, ще ти дойде някакъв инстинкт да си. А, така настроен да си по, да, да покажеш по-доброто от себе си. Много ти благодаря за това, което каза човек. Наистина никога не съм се замислял за това. Така дори... че не, не съм много сигурен за това, и винаги имаш криви хора навсякъде. Да, да, и това е ясно, да. Ам, дори сега се замислям, когато някакви чужденци са ме спирали на центъра на София да ме попитат на къде е, Еди, какво си трябва, откъде е да мина. Аз винаги съм бил Аре, не престорено, учтив, но. Давам едно екстра усилие да съм по-приветлив, защото под текст, т.е. подсъзнанието ми казва, мамка му, дай поне да направя хубаво впечатление от името на всички. При мен е друго. Когато ме спрати, и очевидно са чужденци, аз спирам и се опитвам да им помогна, защото са чужденци. Но, но ако са нашенци, повечето случаи си мисля, че ще ми искат пари. Или да се подписвам <сък> <и> в <сък> нещо. <сък> да, и ги подминават. <сък> и, и по едно време осъзнавам, че ще ме питат за, за посока или за нещо и се спирам и помагам. Няма значение дали са чужденци, но, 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 но имам алергия към хора, които искат пари. Защото... Ако нямаш... Ако ням... Не, в повечето случаи. Винаги има... има... Частния случай на някой наистина има нужда. Но в повечето случаи, ако нямаш приятели, които да ти дадат 5 лева. Значи си взел много по 5 лева от приятелите, не си ги върнал и някой да ти даде повече. И как да различиш хората, които имат нужда от тези, които от време на са... От време на време успявам, но понякога, ако някой ми каже и човек изглежда в лош момент от живота си, каже, искам да изпия на бира, съм по-склонен да му повярвам, отколкото ако ме излъже, че Хляб. с някаква сантименталност ме излъже за, за нещо, което не е така. Чакам Шок, ли, че... влака тук, нали знаеш, това е редовното. Не мога да се прибера вкъщи, влака има 10 часа и нещо от тогава. Случвало се Тръба. и може, ако се заприкаш, ако имаш време да се прикаш, мога да го разбереш доколко е истина. Но много от тях са много добри оратори, което малко съмнява. Има един човек, където обикаляше, който се оказаше ветеран от две войни, беше по-малък от мен. Искам да ви са тия ветерани от войните, по обикновено пък и пенсии получат. И имаше бележки, медицински, всякакви такива неща. Много, много достоверно звучеше. Да, Но като го видиш на три пъти за два месеца и си казваш, ми, може би. Не е окей. Okay. Сетих се за един случай преди 5-6 години в центъра на Барса. Как ме спипа един сърбин, толкова обигран. И аз точно понеже съм работил в Ибиса като сезонен работник и след лятото направил съм някакъв не състояние, но някакъв кеш, нали съм направил и се прибирам към България и той е пич като ме хвана и и като почва ми говори някакви глупости, как няма пари да отиде, еди къде си, пък то бяха жена му да звани, той да реве, да се превеждат едни пари и накрая толкова добра роля разви този човек. А, а то видимо Ще се върна в Ибиса да, да си доработи, за да младеш <сът> още. <сът> <сът> да, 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 да. Но просто вътрешно започнах да чувствам едно такова усещане за... Абе, я си представи той да не ме лъже. Представи си аз колко лош човек ще задник съм. задник ще, <сът> ще <сът> излезеш. Да, той да не ме лъжи и да не му дам нищо, а дет съм направил тези пари по този начин, говорейки с чужденци на плащ. Аз имам въпрос на най-противоположната случка на теб. Кажи. Я. 2009 година сме с двама приятели, сме в Лондон. Вървим си, ха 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 на висок български язик си говориме глупости. Го и се засилва към нас в на оживена улица Трафалгар Сквер. Засилва се някакъв човек, очевидно да проси към нас. Не, неко не, се подготвяме, но продължаваме. Не сме си прекъснали. Подготвяме се за да включим на английски, да, да се извиним, че, нямаме, че ние имаме толкова пари, колкото той би ни поискал общо. И той само чува български речи, а те са българи, няма да дадат. И се, обърна на обратно. Велик. Да. Велик. Реално. Тотално, реалист. Тотално, ама, ама даже се сдуха, че ти, ти си недостоен да те питат. <сък> така че, да. О, велико. Има, има много. Но това е начинът живота те учи непрестанно в отношение с хората. Това е по-важно в училище и в университета. Не да научиш фактите, които вече мога да ги намериш от всякъде, а как се справяш в ситуации с хора. Прав си за това. Като ми поискат пари в България, аз съм започнал да ставам и много критичен. На улицата не познат. Ти ми поиска няма да съм критичен. Няма да ти дам, но няма да съм критичен. Да, но, но ще, кажеш, разбирам го, то така се изглежда. Да, <съкължи> например. Но примерно дойде един човек, който беше съвършенно здрав. Млад мъж, по-млад от теб. Видимо здрав, видимо способен да работи. И като почна да ми реве и да се жава. Тук еди, какво си еди, що си викам? Пич, какво ти има, бе? И аз се виж как изглеждаш кое ти коства да отидеш да работиш. Ми то навсякъде се търси работа. Няма кой да работи в момента. Наистина. Не знам, аз не разбирам хората, които изглеждат по-добре от мен. Това е неприлично. Още стоиш в тази да, мешка да, смешка, ти е обида. Още съм... Да. И не знам какво искаш от мен. <сък> Нищо. Както и другия момент. Другия момент пък беше с една жена, която дойде и точно за това искам да разгранича двата типа хора, които Идват да ти просят пари или просто да ти Има и хора, нещо. които просят пари, и, и, имат нужда, очевидна нужда, и те искат да свършат нещо. За да. За, да и хората, които това искат го има. Да, да, нещо да ти да прекопае, да ти изчисти. Скорене на, на някакво, това, там не знам дали е тактика, за да си кажеш, не, нямам нужда, ето ти 10 лева, Но, но е някакси по честно изглежда. Абсолютно си прав. Но тази жена, да върна малко темата, тя направо ме просълзи, понеже виждаш наистина един човек в проблем с смъртоносна болест, с окапала коса, разказва ти 10 минути супер добро mm -hmm. намерено историята си, разбираш ли? И направо ми се насълзиха очите. Виждаш как този човек наистина е от нужда. И си чакаше съответно момента да си тръгне, да си вземе метро и така нататък. Както и да е и пари. М просто Искрено се дразня на хората, които ги мързи е, и искат е да проблема, капитализират. е че ние сме заобиколени и ти нямаш гаранция. Ти си на, на, на две трагедии в живота си от това да си на това състояние. Където и да си сега. Да, и и да. никой от нас няма гаранция и сме заобиколени от подобни истории. Съответно има хора, които като а, мародери се възползват от, а, от това, че хората са свикнали да има и всеки има. Между другото ние сме не сме само по време на българската коледа Хората са. са предимно, има и задници, хората да имат широки сърца за, за, за това да помагат. И, и обаче са и цинични, защото са виждали много често пъти, когато помощта им е отивала там, където не е заслужена или, или е измама и съответно много трудно е да се убедим в истинността на страданията на други и желанието да помогнем се бие с желанието да не се минем, което е най-големият ни страх. Да не настинем да не се минем, това е клишето. А, но, но да... Но има и пък хора, които директно си крадат котийки с дарения. И ги Ой, дават това го има. Ето тук, идва моят атеизъм, защото трябва да има една светкавица мигновено да, да, да. да, го удари и ръцете му да станат като на тиранозавър и, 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 да, и, да, върви с някаква лепенка или татуировка не престана на челото. Аз крадох от деца в нужда от манастир или от каквото е. Да, да. Представяш ли си докъде сме стигнали, щом разчитаме на справедливостта да дойде от небето, а не от Компетентни и отговорни органи. Това е, това е защото ние не вярваме, че, че когато дойде нещо от компетентните органи е справедливост, а не са активирани по някаква политическа причина. Когато арестуват някой, големец или не, ние си казваме, това е поръчка, а не истинско вършене. Когато, така... когато НАП проверява историческия парк след изборите, а не последните пет години за сигнали, си казваш, нещо не е окей. Okay. Да, бе, как ги видяха чак сега? Защото Тикток. Тикток, да. да. Тоест не стой в Тикток, за да не те види на... Или поне не печели над бариерата 4% за влизане в парламент. <сък> Понеже неминуемо нямаше как да не се спомене това нещо, аз не искам и много да го раздълбаваме, защото толкова се очудваме на един такъв успех на партия, която а, е толкова добре и ловко обслужила своите социални мрежи и профи. Тя си е намерила, ако говорим на рекламен език, тя си е намерила таргета. Намерили си таргета на хората, които да инвестират в такова нещо. Намерили са си а, аудиторията, която иска да се чувства добре, участвайки в такова нещо, но тя, повечето хора, искат да участват с лайк, с глас, евентуално с някакви пари. Още по-добре, ако имаш обещание, те са продали това обещание. Няма нищо очудващо. Не знам. Единствено, винаги очудващото е социологическите данни и защо не са ги хванали толкова добре. Може би има елемент на срам. Не знам. Но, но за мен няма очудване и няма очудване, че винаги вакуума на нашата политическа среда, винаги има такъв тип политически играчи. И, и не помним. Това а не се е Както се помня, а, имаше едни партии, Български бизнес блок а, и по-късно Яна Янев, такива хора, които. Да. Uh, имат ексцентричност, те, те увличат някаква публика, която може би за първи път се сбусква с избори с сладки думи. Uh, и по едно време се вижда, че, че, че сладките думи са само думи. Което до някъде при някой от този тип обекти е супер, че не се стигна да до, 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 до стигна до реализация на някой от идеите си, защото понякога са и безумните. То, това ми е любопитното. Те дали наистина ще се борят за реализация на идеи, или по-скоро дори в момента очаквали ли са да се случи това? Нямам идея, но си спомням, като бях малък и гледах Волен Сидоров по телевизия с Кат и говоря срещу ДПС. И тогава други, други, не говореха така срещу ДПС. И съответно аз съм табула раза за, за, тази тема и той е първия, който ми я разкрива. И той беше много убедителен, страшно убедителен. И аз до някъде имах симпатии за отношението му към ДПС и за заплахата на ДПС, която после рационализираш, че ДПС не е полезна партия в твоето гледище. И по-но време, този човек с златния си пръст направи правителство на ДПС и си казваш, как се случва това? Как, как изобщо? Нали, може да има някакви а, допирания и той да е платено ДПС, но това цялото нещо изглеждаше като самоубийство, и той въпреки това, почти 10 години след това все още беше ревел, рел, рел, релевантен политик. Той преди 2-3 години вече, а, излизайки от столичния общински съвет, мисля, че няма някаква особена функция. Ама всъщност тази теза често се пропуска в обществения диалог, как? Не, по мое мнение, национали... националистическите партии у нас винаги имат някаква взаимовръзка, било то финансова или на интереси, с етническата партия. И имам чувството, че те винаги се създават за е, да се капсулира другата. Е то е, то е изкачените е. съдове, тези взаимно се захранват, е, едните разчитат да плашат е, своя електорат, другите разчитат да плашат своя електорат, да ги насъскват, като двата електората се срещнат, ако не се срещнат в контролирана страна. Среда се вижда, че са, са сходни проблеми, са сходни, всеки иска да си гледа семейството и имотото, това е основното нещо, което всички иска да правят и нямаме невероятни разлики, ние колкото и да се чувстваме различни, а, в... разликите ни са в 10% от нещата, които са важни и в останалото универсално, са семейните ценности а, не са ни различни, всеки иска да детето му да е здраво, да, да има достъп до образование и до здравеопазване, а, да, да, да се уважават хората вкъщи. И това не знам как, как някой има по-различни семейни ценности. Не знам как, като ми кажат традиционните, кои са нетрадиционните и да са семейни, да са ценности. Нали? Това е такъв нелогизъм. Не да, абсолютно. Че, си прав. Че, но, но хората го използват и казват, няма семейни ценности. И какви да не са семейните ценности? <laughs> или имаш семейство и, то, и го цениш, или нямаш семейство. цениш или имаш семейство и не го цениш и ходиш на проститутки, примерно. И, и, и си Доналд Тръмп. Не, не да знам. Цениш го само за политическата си кариера, но формално не го. Фундаментално Фундаментал... си прав. Не знам. Има, има, има такива неща. И ето тук си казвам, защо да съм сериозен. Ако, ако за... тръгна да разсъждавам по коя да е тема, стигаш до, до извод. И по... този извод как променя нещата, никак само правиш обзервация. По темата за това, че сме еднакви и че си приличаме, показателен пример е за това, което се беше случило преди три години на Росенец. Мисля, че много добре помниш как привидно абсурдно не... Да. те искаха... Не, иска, мисля, че да. имаше някакво като активно мероприятие, симпатизантите на ДПС до да, си се автобуса, бълзкат, да се, бускат, да се блъскат, да се хвърлят с това, да защитават Ахмед Доган, който все едно някак ще отиде да го, да го набиете, като стигнаха и му казаха Доган е това и това и той да, добре, и през един храст си говорех. <laughs> Ви... Но после бяха химна. Това беше абсурдното. Да. Че симпатизантите на двете сили пяха химна на плажа. И Което това е трябва да. И, и това трябва да продължи. тези симпатизанти от тогава можеше да, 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 да изтече много вода и да стигна до явок. Uh, вместо да се съдят в скутовете, да пият мазни кафе, кафета, техните представители. Ама, нали знаеш, че диалога не е изгоден пък за техните представители? Именно. Защото именно. така, тия хора, които комуникират, си кажат, аве чакай, тук ние, на нас ни казват това, на вас ви казват това. А, Ама, единствен... ние сме еднакво представители. Единственото е, че ще започнат да искат повече от своите представители. И това е идеята на здравото общество. Не е кой, а хората да искат повече от своите представители. Да искат по-високо ниво, да искат по-адекватни решения, да искат. А, когато са излъчили някой, той да, послед... да, да следва своите заявки. Например, направете си изглобка, каквато искате, но направете и съдебна реформа. Сега не Борислав Боби Сарафов, направи абсолютно същото, срещу което се е протестирал десетки години вече. Всъщност нашето толкова популярно и използващо се под път и над път мото съединението прави силата, можем да го приемем, че а, удачно дори само в контекста на отношението между отделните общности, т.е. на народа, не е нужно да сме съединени пряко с тези 240, да, да, да. достатъчно е ние да сме съединени. Не, да имаме нормално уважение и да не се третираме като, като а, а, жители на Кочина. Ако третираш другите хора като че ли живеят кочина, а те живеят същата страна като теб, съответно третираш и страната си като кочина, третирайте се с елементарно човешко уважение и когато някой сложи грозни кранчета, му кажете, сложи си грозни кранчета, не го до девето и не го кълнете. Просто е. На коя страна искаш да приличаме? Атлантида. Аргументирай Всички да говорят за нас, същевременно да е хладно, и, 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 да няма тази жега. Защото е под вода. И да им, а, а, аз, аз го бърках с Антарктика и... А не, Антарктика, там, там е окей, пингвините се, се справят доста добре. Да, има, има логика, но пък в същото време така можем да изчезнем, ако твърде много го визуализираш. Силата на мисълта на един човек може да направи чудеса и може сега страната то, да, е да изчезне реално, заради теб. На практика е изчезнала, но, но, толкова много говорят за нея, че тя, тя продължава да се доста повече от никой не говори за Бирма. Тя съществува, но каква, каква е ползата от Бирма? Миянмар. О. Именно. Това беше до около, около Тайланд. Около там. Ето, има една страна, никой не говори за нея. Съществува ли на практика? Има ли кой да чуе Тайланд, ако няма кой да падне дървото в гората, такива да глупости? Атлантида съществува, всеки знае за нея. Да. Така че да. Дори да не съществува. Дори да не съществува. Т.е. България трябва да е нещо като може би по-добрата, Атлантида, да бъде не е в Швейцария на Балканите, а по-добра истинската, съществуващата Атлантида. <laughs> Тоест за теб е важно да се говори за една страна, да, повече от отколкото... създаването на истории е това, което създава националния ни облик. Ако ние, а, защото сегашния патриотизъм е хора, които лежат и използват старите истории, а, татуират си бо-филески, опитват се да говорят с техния патос по много неграмотен начин. Това не е патриотизъм. Патриотизъм е да продължиш да създаваш нови истории, нов облик и да реагираш на, на това, което се случва вътре и около България. Това е патриотизъм. Да. Много, много добре го. Не знам. Много добре го нацели и намести. Има ли нещо, което не си казал в нашия разговор днес? Е, генето си. М сподели го без първите. Тоест, без последните. последните. няма да го кажеш, защото хората ще разберат кога съм роден. 9.0 е. Да, да, ти не обичаш Тома. да ти се чистити. 9-0 от егн е достатъчно, а, като за първа среща. На втората ще издадеш малко повече. Ще дам къде е за петаята. Oh. <laughs> Предстои ли нова книга? За сега не. Сега съм в, а, в творчески ступор и към момента имам идеята, но не, не успявам да напиша нищо повече от две-три начални страници, които вече трети път почвам. Кое ти отпушва творческия ступор? Нямам идея. Не си ли? Нямам, няма, няма, няма рецепта. Ако имаш рецепта, нямаше да съм в творчески ступор. Мисля, че е логично. Не знам защо ми се задават такива въпроси. Абсолютно. Да, Неприлични не въпроси. А трудно ли ти е сега? Да, да, да. Като си в ступор, и... гадно е, защото се чувстваш, че, че минава времето и ти не произвеждаш нещо, което сам си си поставил. Никой не, не го очаква. Светът тотално се върти без, без моето невероятно творчество. И също времено се чувстваш супер, обвиняваш себе си, че не, не вършиш нещата, за които Господ или извънземните са те спуснали. Но в същото време пък си пишеш всяки, всеки ден не, не, е, не, новина. Не, не, съвсем без нищо. Не, не, да не мога да, да, да измисля дума. Да, и в момента но... можеш да говориш. Да, да. Не, не, е този тип ступор. Предполагам, че... Когнитивни проблеми не си развил да, в този ступор. Предполагам, че и, и, и повечето художници, приемно някога, когато не могат да нарисуват шедевър, са имали хиляди скици преди това и около. И са се случвали някакви неща в Ръцете им не са били вкучанени. Къде най-много обичаш да пишеш? В какво пространство или помещение? На стол. На стол. стол. Прав не съм писал. Вземаш ли си го стола, примерно, на... в природата? Не, на Витоша да седнеш? Няма, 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 няма. Това е напускането на София стратегическа грешка, напускането на дома, още повече. Не. Само в къщи. не основното в къщи, някъде друга да се налага, но не, не ми е цел, не, не обичам да е друга. Вкъщи има моя си туалетна. Е, Той е добре от време на време да отиваш. А ти визираше туалетната като Не, стол. не, туалетната е като, като чувство на комфорт, като успокоение. на земя. Успокоение, че каквото е най-лошо да ти се случи, тя е там и те очаква. Използваш ли някакви подкрепители в твоя творчески процес? Не. Пиеш ли кафе? Пушиш ли? Имаш ли пороци? Даже и кафето свирях да, да го пия много, защото смятам, че нищо не ме кара да се чувствам добре. Имам Нищо, нищо не, не, не предизвиква творчеството като такова. Не, не съм пробвал по-тежки неща от а, цигари и алкохол. Ако това питаш, не, не, не смятам, че ще ми помогнат. По-скоро ще получа паника така. Да, допускам. Да, не не могат. Мозъкът достатъчно сам си тиктак. И как ти започва творческия процес? Нямаш ли някакъв ритуал? Дай да изпия не. чаша вода или. Да един аспирин? Не. Сядам и успокоявам се от контактите си с външния свят и си отварям някаква поленца и си написвам нещо. Медитираш ли? Не побъркваме идеята. Ще се изнервям само от идеята, че ще медитирам. Ми Мисля, че нямам какво толкова още да те попитам. Усети, че съм изнервен от... <сíns> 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 да, да. Все пак не искам тук да потрошиш студиото само при мисълта за медитация. Кажи една дума за финал. Колоквиален. Скъпи приятели, това беше Самуил Петканов. Един от... Все още съм. Един от живите, истински и автентични сатирици в страната, да не кажа единствени. Айде, той и още трима и другите предстоят да бъдат покани резерв Чефо. Има име и двойник на Самуил Петканов, който само чакаше да го пуснем по някое време, ама той е много себичен и още си стои на стола. Ако това, което гледате ви харесва, може да го подкрепите в Revolut PayPal с YouTube бутона Thanks, да цъкнете и бутона Join, за да станете членове на канала, да гледате новите епизоди първи и разбира се аз да продължа уж поне да се старая да вдигам качество и количество на това, което създавам. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, смисъл има, чао!